шеста глава. Пет часа по-късно, Марая отвори входната врата, още преди Кеш да е почукал. Той огледа мълчаливо, забеляза вързаните обувки, избелелите дънки, тюркуазното поло под черния половер с шпиц деколте и мъжката бархетна риза с навити ръкави, която покриваше бедрата й. Ръкавите на грейката й бяха завързани небрежно на врата. Тези напластени дрехи би трябвало да я правят смешна и тромава, но той едва се сдържа да не прокара ръка по извивките, които знаеше, че са скрити подумно под браните подбраните дрехи. Дръж, каза той и подаде чифт бутуши за езда. Люк каза да ги вземеш, ако и стават. Накарала са. Докато Марая пробваше бутушите, Кеш се огледа. Беше приготвила много по-малко багаж, отколкото бе предполагал. Допълнителният багаж бе привързан здраво към раницата, подпряна на стената. От нея висяха манерка, аптечка и други необходими за пътуване неща. Няколко отдела бяха навити на руло и прикрепени за багажа с каишки. «Къде ти е спалният чувал?» – попита той. «Нямам спален чувал. И на какво по дяволите смяташ да спиш?» На една страна, както обикновено. Понякога и по корем. Кеш стисна зъби. «Ами боти за преходите!» Обувките ми са по-яки, отколкото изглеждат. Марая се изправи и разтъпка бутушите. На дължина са добре, но малко ме стягат в пръстите. Така ще знаеш, че са бутуши за езда. Отвърна Кеш. Марая погледна големите крака на Кеш. Той бе обул бутуши с връзки, подходящи за преходи в планината, които стигаха под коленете. Токовете бяха достатъчно големи, за да може с тях да се държи за стремето. Беше си харесала нещо подобно в Сиатъл, но прецени, че първо трябва да намери мината на лудия Джак – а чак след това ще може да си ги позволи. Наведе се, завърза обувките си за раницата и я вдигна. Готова съм. Дългата силна ръка на Кеш се пресегна и сграбчи импровизираната постелка за лягане и я натика в ръцете на Марая. Да не я забравиш. Много си мил. Измърмори тя. Знам. С празни ръце. Кеш последва Марая към конюшнята. Четири коня търпеливо чакаха в сумрака. Двата бяха товарни животни а другите – оседлани. Кеш закрепи оскъдния багаж на Марая на гърба на единия и го закрепи здраво. След минута прехвърли крак през гърба на огромен кокалест планински кон, пое въжето на товарните животни и се отправи напред в тъмнината, без да поглежда назад. «Тая няма да я бъде», – каза с ясен глас Марая. «Не ми трябва помощта ти, мога и сама да си нося нещата. Не ми е нужна и помощта ти, за да се кача на коня», не ми трябва помощта ти за нищо, освен за да накарам Люк да се чувства по-добре. Дори и да бе чул, Кеш не отговори. Марая се отправи към самотния кон, развърза го и се качи доста по-неумело от Кеш. От 6 години не бе яздила, но рефлексите и увереността все още не бяха изгубени. След това завъртя кобилата с юздите, сръга я в ребрата и бързо пое след коня на Кеш. Кобилата без къси крака и груба походка – но толкова послушна, че и дете можеше да я язди. Час по-късно Марая бе готова да размени благия характер на животното за един темпераментен кон, готов да галопира, а не да се влачи така, че зъбите й да тракат. То се спускаха, то се изкачваха по стръмнини. Дори и да имаше пътека, Марая не успяваше да я различи в тъмното, което означаваше, че доста време е стояла приведена на коня, защото все не успяваше да предугади следващото му движение. Щеше да е истинско геройство, ако можеше да стои на крака след още три часа подобно мъчение, да не говорим за предстоящия преход в търсене на злато, нарамила тежката раница нагоре по планинския склон. Молеше се в топтящите и мускули да е останала поне малко сила, за да не падне, когато слезе от гърба на коня. Да не забравиш онази част с носенето на прясна вода и прането на чорапите, напомни си мрачно Марая. Всъщност, като си помисля, по-добре да я забравя. Не може да има чак толкова мръсни чорапи. Когато зората настъпи, блясъкът ти озари изумителна прелест, но Марая се чувстваше прекалено изтощена, за да я оцени напълно. Когато и да помръднеше на седлото, тялото й протестираше от болка. Въпреки това, тя зарея поглед към непознатия хоризонт, ширнал се във всички посоки. Бе вълнуващо да е на място, където наоколо не се мяркаше жива душа. Можеше дори да си представи, че двамата с Кеш са първите хора, стъпили по тези места. Дивата природа бе примамлива и тъй прекрасна в окраската си от всички нюанси на зеленото, от бяло и сиво, от вечно зелени дървета и храсти и гранит. Сред тъмно зеленото на иглолисните по високите места се прокрадваха бледозелени трепетлики, сякаш повтаряха цвета на тревистите склонове по-надолу, на места осеяни сливади. Пред тях Девилс пик се извисяваше черен и величествен, но напомняше по-скоро на прояден склон на вулкан, отколкото на гранитния връх, който Марая бе очаквала да види. Интересно, защо ли Кеш търси златна жила по склоновете на вулкан? Всички жили, за които съм чела, са в гранитни скали, не в лава. На Марая и се искаше да помоли Кеш да й обясни защо спреценил да тръгне насам, но си бе обещала да не проговаря преди него. Нямаше дори да го моли да спрат за почивка. Затова прехвърли единия си крак и известно време язди седнала странично. Молеше се в схванатите й мускули да е останала поне малко сила, за да се задържи изправена, когато слезе от коня. Когато слънцето изгря, лъчите му започнаха да стават по-силни и най-сетне кристално чистият планински въздух се затопли. Последните хладни нощни повеи бързо отстъпиха през златния огън. Марая започна да сваля пласт след пласт от дрехите си, докато най-сетне остана само по бархетната риза с дълъг ръкав. Спусна ципа на полото, нави ръкавите и остави Бриза да гали донасита кожата й. В края на четирите часа, Марая с мрачно изражение насочи кобилата през тясната седловина, която се разширяваше в малка долина. Въпреки че Кеш бе само няколко минути по-напред от нея, вече бе успял да свали багажа от товарните животни и тък му прехвърляше седлото си върху оградата за конете. Въпреки че не й бе приятно да признае, Марая завидя на мускулестото му тяло и на лекотата, с която се движеше. Подръпна юздите на коня, за да го спре и много бавно и внимателно започна да слиза. Само след две секунди бе топнала в прахта. Просто краката й не успяха да издържат на тежеста. Тя стисна зъби и тък му се канеше да положи мъчителни усилия, за да се изправи, когато усети как някаква сила я повдига с изумителна бързина. Светът се завъртя като луд когато всичко отново си дойде на мястото, усети, че Кеша носи като дете, притиснал я към гърдите си. Доколкото си спомням, ми каза, че можеш да яздиш. Рече сопнато той. Мога. Намръщи се Марая и ти го доказах, ако не си забелязал. За това сега не можеш да ходиш. Ха, какъв шок! Не беше ли тъкмо това идеята? Не искаше да тръгна с теб да търся злато и сега наистина няма да мога. Поне не веднага само че щом краката ми се оправят, ще съм на линия и можеш да си сигурен, че късметът ти пак е отлетял. Кеш сви устни. От колко време не си се качвала на кон? От около минута. Кеш не можа да се сдържи и се усмихна. Всяка друга жена щеше да крещи по него, да плаче или двете заедно. Въпреки изтощителната езда, хуморът на Марая се бе запазил. Доста хаплив, но на лице. А не усещаше толкова възбуждаща в ръцете си, Топла, мека, приятно закръглена, докато се бе притиснала в него. Помести я внимателно, за да се наслади на допира и безмълвно я подкани да се отпусне в силните му ръце. Извинявай, Мила, каза той. Ако знаех колко отдавна. Прихвани другия ми крак. Прекъсна го тя. След това се усмихна изтощено. Всъщност, като се замисля, не дей, може да се откачи. Отколко време не си яздила? Попита отново той. От години. От шест прекрасни, безпроблемни години. Кеш изрече нещо грубо. Е, не е чак толкова зле, добави тя. Сигурна ли си? Ми, да. Направо си е по-зле. Той не се сдържа и се разсмя, а след това я е притисна по-близо до себе си. Тя се стегна и не си позволи да се поддаде на изкушението да склони глава на твърдата мускулеста гръд на мъжа и да се отпусне напълно. Но главата й е сякаш по своя воля клюмна. Тя въздъхна и се предаде на силата на Кеш. Преценила, че той има повече от достатъчно. Много ще ти помогне, ако се накиснеш в горещия извор, каза той. Марая изпъшка тихо при мисълта как горещата вода ще облегчи схванатите й мускули. Банският ми е в раницата, каза тя. Най-добре. Обаче да ми дадеш един сапун и да ме хвърлиш вътре, както съм сега. Така, поне няма да ми се налага да мъкна вода, за да си пера чорапите. Кеш се разсмя беззвучно, поклати глава и задържа марая дълго в някакво подобие на преградка. Може и да беше съвършено хитра актриса в някои отношения, но пък от друга страна бе приятна за компания. С Линда не беше така. Когато нещата не ставаха, както ги бе замислила. А това често се случваше. Тя се цупеше и мрънкаше като дете, на което са му отказали бомбон. В началото бе толкова хубаво да е центърът на света на Линда. Постепенно стана досадно да играе ролята на баща на едно малко момиченце, което отказва да порасне, готово на всяка крачка да го манипулира. Дълга въздишка, въздишка на нещо много подобно на недоволство, се откъсна от устните на Марая и се прокрадна през отворената яка на Кеш сред косъмчетата на гърдите му. През него премина ясно доловима тръпка, щом дъхът да и го опари по кожата. Той стисна зъби и закрачи към оградата за конете. Време да стъпиш на собствените си крака, каза напрегнато той. С естествената грация на котка, марая по три буза в ризата на кеш и призна. Предпочитам да стоя на твоите. Разбрах го още, щом те видях. Подигравателната нотка в гласа му подсказа на Марая, че е дошъл краят на примирието. Нямаше представа какво е направила, за да предизвика войната, или да спечели настъпилото кратко примирие. Бе сигурна единствено в това, че никога не се бе наслаждавала на друго повече, отколкото на близостта на кеш, на твърдото му стегнато тяло, на момента в който слънчевите лъчи прободоха косата му и тя се превърна в течно злато. Когато лявата ръка на Кеш отпусна краката на Марая, светът се преобърна и опората изчезна, но този път много по-бавно. Тя инстинктивно обви врата му с ръце, за да открие сигурност в завихрилия се свят. Разбра, че дясната му ръка я придържа много по-сигурно, отколкото нейните две, когато бедрата й се плъзнаха покрай тялото на Кеш толкова бавно и чувствено, че остана без дъх. Изражението му бе като гранитна маска. Хвани се за най-горната града. Посъветва я Кеш. Марая посегна към гладкото дърво, излъскано от вятъра и дъждовете с трепереща ръка. Когато се изви в ръцете на Кеш, тясната тениска очерта извивките на гърдите й, разкривайки меката женствена плът. Той се зачуди дали зърната са розови или по-матови, дори по-тъмни, дали контрастират с бледата сатенена кожа. Представи си как се навежда и гигали с език, докосва с зъби и подръпва, докато се сгорещят истински, а тя започва да се извива под него и да моли да я освободи от страста. Не ставай глупак, Кеш, каза си яростно той. Нито една жена не пожелава мъж по този начин. Това не става наистина. Не може да чувства толкова дълбоко и необоздано, че да забрави игричките, пресметливостта и хитростите. И въпреки горчивия урок на преживяното в миналото, когато Кеш погледна Марая сгушена в ръцете му, кръвта му закипя и се понесе вихрено, тласкана от ударите на сърцето, живо доказателство, че е напълно подвластен на чувственото предизвикателство, отправено от младата жена. Тихо прокле съдбата, дарила мъжете с порив и глад, прокле и инстинктивната хитрост на жените, които използваха този порив, този глад срещу тях самите. Стисни градата с две ръце, каза остро той. Когато Марая се опита да послуша рязката му команда, веднага усети, че не може да помръдне. Ръката на Кеш бе като стоманен обрач, който я притискаше към тялото му, което също бе твърдо като стомана. Много внимателно, почти незабележимо, тя се опита да се отдръпне от мъжа, чието очи се бяха превърнали в индигов ураган сред бурен здрач. Единият сантиметр, който спечели като се извъртя съвсем не бе достатъчен, за да се протегне и достигне оградата. Опита се да се отдръпне още малко. Какво по дяволите се опитваш да направиш? Израмжа Кеш. Опитвам се да следвам заповедите ти. Кога съм ти заповядал да се триеш в мен като разгонена котка? Шок, недоверие и презрение се изписаха по лицето на Марая, последвани от завладяващ гняв. Тя го блъсна силно в гърдите. Я ме пусни! Все едно, че се опитваше да изтласка планината. Опитът ти да се отдръпне представляваше безсмислени движения, които само и показаха колко силен е кеш и колко меко е тялото и в сравнение с неговото. Урокът трябваше да я оплаши. Вместо това, тя усети как в нея се разлива топлина, как пулсиращи вълни топлина избликнаха от най-неочаквани тайни места по тялото й. Какеш, лекото заекване на Марая, сякаш събуди прилив на желание в мъжа. За момент ръката му се стегна, притискайки я към себе си. След това той я завъртя към оградата и постави лявата й ръка върху градата. И най-сетне я пусна коленете й подадоха и той я прихвана с две ръце през гръдния кош, но внимателно, за да избегне всички рискове. За нещастие дланите му бяха близо до гърдите й и меката плът се отриваше в пръстите му с всеки нейн дъх. Изправи се дяволите да го вземат и съска през зъби кеш. Или честна дума ще те оставя да паднеш. Марая си пое неуверено дъх и се зачуди дали мъчителната езда до Блек Спрингс не е размътила мозъка й, освен че я е бе лишила от крака. Само, че слабостта, която й обхвана в този момент, нямаше нищо общо с часовете, прекарани на гърба на коня, и се дължеше единствено на топлината на мъжа, обгърнала я от всякъде. Тя си пое дълбоко дъх и стисна оградата с всички сили, които успя да събере. Добре съм, заяви най-сетне тя. Как ли пък не? Цялата трепериш. Ще го преживея. Кеш изруга нещо кратко и я пусна. Ръцете му бяха непосредствено до нея готови да я сграбчат, ако се опита да падне. Краката й подадоха. Бавно успя да се овладее. Сега върви, каза той. Какво? Чуме. Върви. Бърз поглед през рамо разкри на Марая, че Кеш не се шегува. Той очакваше тя не само да се изправи на гумените си крака, но и да върви. Обхваната от болка, тя направи миниатюрна стъпка, също като рак по край оградата, здраво стиснала най-горната града с ръце. За нейна изненада, упражнението се оказа полезно. Силата бързо се връщаше в краката й. След малко вече се движеше почти нормално. Обърна се, за да изгледа мъжа победоносно, но видя само гърба му. Понечи да поеме след него, но реши, че е прекалено рано, да се отказва от подкрепата на затоплената от слънцето ограда. Когато Марая се почувства достатъчно уверена, за да пристъпва сама, Кеш вече се бе погрижил за конете и пренасеше провизиите в хижата. Колкото повече тя се приближаваше до леко изкривената на една страна постройка, толкова повече се убеждаваше, че барака е най-подходящата дума. Предпазливо надникна през входната и единствена врата. Кеш не я бе излъгал, когато описа първобитните условия на хижата. Строена единствено, за да има къде да се заслонят работниците, когато ходеха до отдалечените пасища на Рокинг Ем. Така наречената хижа имаше четири стени, таван – Дъщен пот и два прозореца. Огнището беше оградено от взети наблизо скали. Дългият език на гар, плъзнал по вътрешния камък над огнището, ясно показваше, че коминът не дърпа. Предупредих те. Измърмори Кеш и мина по край Марая. «Нищо не съм казала!» «Не е и нужно!» Той пусна на пода раницата й и постелката, която щеше да изслужи за легло на пода до огнището. Изригнаха облаци прах. Ако не си се отказала да ходиш до Блек Спрингс, слагай си банския, каза той и се обърна. И си служи обувки, освен ако не предпочиташ да яздиш до там. Да яздя е ли? Попита умаломощена тя. А не, благодаря. Далече ли е? Не съм мерил разстоянието. Тихата въздишка на Марая бе заглушена от свирепото скърцане на входната врата. Тя си сложи банския бързо, доколко позволяваха недоволните мускули на краката й. Ефтиният цял бански от тънка розова материя и стоеше чудесно, без да прилепва, когато бе сух. Когато обаче се намокреше, беше друг въпрос. Тогава сякаш бе втора кожа. Тъй като Марая бе суха, когато си купи банския, нямаше представа за подмолните номера на скритата му самоличност. Ей, новачке, готова ли си вече? Марая изпъшка, докато завързваше връзките на обувките си и се напрегна, за да се изправи. Идвам, когато се изправи, се почувства неестествено разсъблечена. Ако беше боса по бански, нещата щяха да изглеждат по друг начин и нямаше да има проблем. Само, че обувките я караха да се чувства. Гола, тя грабна дъждобрана и го облече. Лекото яке бе доста голямо. Обикновенно го слагаше върху някоя блуза и обемист пуловер, така че го чувстваше добре. Но сега бе само с тънкия бански, Дъждобранът стигаше до средата на бедрата и създаваше чувството, че е достатъчно облечена. Штом кешчу с кърцането при отварянето на вратата се обърна. Първото, което забеляза, бяха дълги, елегантни голи крака. Второто, което забеляза, бе съвсем същото нещо. Обзе го неистово желание да разкопчае якето й, за да види какво се крие отдолу. Каквото и да беше, дори най-ускъдната прашка нямаше да е толкова възбуждаща, Колкото мисълта за голотата на Марая скрита под дъждобрана. Младата жена пристъпи неуверено, притеснена от строгото изражение на своя спътник. На къде е горещата вана?» Попита тя, гласът й умишлено небрежен. Без да каже и дума, Кеш се обърна и пристъпи към задната част на хижата. Марая го последва колкото бързо успя към бистрия поток зад постройката. Дори краката и да не трепереха, пак щеше да е трудно да върви успоредно седрите крачки на кеш. Пътеката я отведе до тясно мостче над потока и тя се наведе, за да пробва температурата на водата. Беше ледено студена, край с фантазиите ми за гореща вана. Измърмори тя. Бързоструйните изкрящи води извираха от тясна пролука в склона на планината, на не повече от 50 метра от хижата. В пролуката водата се пенеше и съскаше и политаше като малък водопад надолу по Скалите тук бяха тъмни, почти черни и цветът им създаваше иллюзия, че са студени. Тъкмо когато Марая се чудеше, дали усилието си струва. Тя разбра, че изпаренията над водата са топли. Три метра по-нататък земята бе обгърнала няколко изключителни стъпаловидни езерца, обрамчени от изгладен шуплест варовик, прорязан от копринени водопади, високи по около метър. Марая гледаше, разтърсена от тръпка на възхита. Едва ли езерцата щяха да са по-красиви, ако бяха творба на някой дизайнер, създадена от злато и мрамор. Водата в най-низкото езеро бе в бледо тюркоазно нюанс, който Марая бе виждала само на снимки на тропически острови. Следващото изкреше в аквамарин, а последното преминаваше от бледия тюркоаз през аквамарина, за да привлече тъмната отсянка на очите на Кеш. В самия край на най-високото езеро, Водата бе толкова дълбока, че отстрани изглеждаше почти черна, а на места, където избликваше от земните недра на беззвучни непресъхващи тласъци, подели пътя си много преди хората да навлязат в безкрайния запад, бе прорязвана от индигово синьо. Марая бавно се отпусна на колене и протегна ръка, за да докосне с пръсти изкрящата прелест на езерото. Преди да успее да докосне водата, Кеш сграбчи ръката й и я дръпна назад. В този край на Блек Спрингс можеш да свариш риба. Понякога долната част е достатъчно охладена и можеш да изтърпиш няколко минути. Само, че в повечето случаи не е. Зависи. От какво? Кеш не отвърна веднага. Горещите извори се появяват, когато водата се спусне до места с магма и тогава избива вряла струя. Обясни той прокара разсеяно пръст под лънта на Марая, докато се взираше в тръпнещите дълбини на Блек Спрингс. Парата си проправя път през скалните пукнатини, докато водата избива на повърхността във вид на гейзер или на горещ извор. В повечето случаи водата така и не успява да стигне до повърхността. Тя просто се охлажда и отново се спуска през пукнатините, докато се срещне с магмата, превръща се в пара и отново поема нагоре. Марая възкликна тихо, когато попленената й ръка премина тръпка. Кеш отклони поглед от водата и забеляза, че палецът му гали дланта на младата жена, следвайки ритъма на полусиращите в езерото избликнали строи. Измърмори нещо неразбираемо и пусна ръката й. Мога да ти кажа как точно протичат процесите при един горещ извор, но не мога да ти обясня защо в някои дни Блек Спрингс е прекалено горещ, а в други температурата на водата е поносима. Затова всеки ден трябва да внимаваш. Дори когато се държи прилично, Блек Спрингс е опасно горещ на 30 на сантиметра под повърхността. А тази вода става ли за пиене? попита тя. Штом се охлади, става любимата на пастървата. И аз много я обичам, ароматът ти е по-хубав от този на виното. Марая гледаше за мечта но красивата, изумително бистра гореща вода. Изглежда толкова прекрасна. Хайде! Съжалия, кеш. Ще ти покажа най-хубавото място, където всички болешки ще изчезнат поведе я към средния басейн. Колкото си по-близо до извора, толкова по-гореща става водата. Влез от долния край и пробвай навътре, докато прецениш, че ти е приятно. Понече да се обърне, но спря. Нали можеш да плуваш? Марая погледна към езерото. Разбира се, но в тази вода едвам ще успея да се топна. Езерото е толкова бистро, че лъже. В края ми стига над главата. Кеш се обърна. Ако не се върнеш до час, ще се върна, за да те извадя. Гладен съм. Няма нужда да ме чакаш. Каза тя, докато сваляше обувките и чорапите. Напротив, има. Да не би да си забравила, че ти ще готвиш. Седма глава. На четвъртия ден Марая се събуди, преди да чуе скърцането на входната врата, когато Кеш излизаше, за да провери конете. Стана още щом слънцето надникна през прозорците без завеси. Тихо се измъкна от омотаните одеяла. Въпреки, че все още изпитваше болки по най-невероятни места, и се искаше да си бе донесла още няколко завивки, за да омекотят грубия дървен пот, вече не се будеше с чувството, че е оставена, пребита под дъжда. Разтрепери се от студения въздух в хижата и коленичи между одеялата и спалния чувал на кеш, за да разбута пепелта, останала от снощния огън. Както обикновено бе спала напълно облечена, защото високо в планините нощем си бе студено дори през лятото. Затова, пък, щом слънцето надникнеше и зад зъберите на Девил Спийк, бързо се затопляше. Понякога по обед дори ставаше към 25 градуса. Затова, въпреки че спеше с всички дрехи, които си бе донесла, и сваляше само обувките, Марая по цял предобед сваляше пластовете дрехи, а когато слънцето започваше да се спуска, отново ги навличаше. В огнището бяха останали достатъчно въглени и трябваше да събере само шепа сухи борови иглички, за да лумне огън. Марая добави първо съчки, а отгоре подреди поедри цепеници. Въпреки, че огнището бе опушено, тази сутрин в стаята не нахлудим. Коминат теглеше доста добре, стига да нямаше силен североисточен вятър. Когато бе доволна от напредъка на огъня, тя включи лагерната печка, която тайничко наричаше Велзевул. Това бе най-противният уред, който някога бе виждала. Колкото и упорито да се опитваше да подаде налягане, пламъкът трепкаше и пръщеше немощно, без дори да може да затопли и кожата на човек. Когато обаче кеше раздухваше, пламъкът и можеше да разтопи стомана. Марая измърмори някаква молитва и посегна към печката. Загоряла, доста космата ръка се стрелна от спалния чувал на кеш и обви китката й, за да й попречи да пипа печката. Аз ще се погрижа. Благодаря. Това чудо ме мрази. Последва приглушен смях, докато той отмяташе горната част на спалния чувал. Раменете му бяха голи. Другата му едра длан се сви около ръката на младата жена. Той разтри ръцете и между топлите си длани. Дългите силни пръсти с множество белези се движеха почти нежно по кожата й. Тя потрепери. Но не можеше нищо да направи заради студа в бараката. На теб наистина ти е студено. Отбеляза той. А на теб никак. Също като огъня си. Говоря сериозно, отвърна той. Подпря се на лакът и придърпа ръцете на Марая към себе си. Пръстите ти са като лед. Нищо чудно, че така се мяташ нощем. Защо не ми каза, че ти е студено? Извинявай. Младата жена се опита дискретно да си изтегли ръцете. Те обаче останаха пленници на примамливата топлина на Кеш. Не исках да те будя. Какви ги приказваш? Защо не ми каза? Страхувах се, че ще си намериш извинение да ме върнеш обратно. Кеш просъска една единствена груба дума и се изправи. Спалният чувал се плъзна по тялото му. Ако бе облякал нещо за спане, тя не го видя. Въпреки, че Марая го бе виждала в Блек Спрингс, само срязани до коленете дънкови панталонки, просто бе различно, когато той се изправи полугол от топлия спален чувал. Къдрави мъжки косъмчета бяха плъзнали по ключицата и се спускаха надолу към пъпа. Продължаваха и още по-надолу в ивица, не по-дебела от пръст, и се скриваха в непозната територия, която си остана в спалния чувал. Не си струва да обръщаш толкова внимание. Каза бързо Марая и извърна поглед. Всички калории, които изразходвам, нощем си ги наваксвам на закуска, а после добавям и още. Та като стана въпрос, искаш ли пак да направя палачинки? Или предпочиташ питки с бекон? Ако кажеш, можем да хапнем нещо на две на три и по пътя и да се заемаме с работа. Днес идвам с теб. Вече нямам мускулна треска. Няма да ти увисна на врата. Обещавам. Последва дълго мълчание, докато Кеш се взираше в Марая, а тя извърна поглед към огнището, където пламъците се опитваха да подпалят студените дърва съвсем съзнателно свидлани около нейните и ги поднесе към устата си, за да сгрее ледената кожа с дъха си. Преди още тя да се съвземе от шока на устните му, докоснали дланта той разтриваше ръцете и на гърдите си, а след това премина и на раменете. Стори се, че я затопля истински огън. Така по-добре ли е? Марая кимна, оплашена гласът и да не я издаде. Той стисна дланите и толкова леко, че тя не бе сигурна, дали не си е въобразила, след което я пусна и започна да се облича. Следващите няколко минути Марая не можа да помръдне. След това започна да смесва продукти за питки и въпреки че ръцете й бяха топли, продължаваха да треперят. Беше доволна, че кеше заед с обличането и няма да забележи. Вратата изкърца сигурен знак, че е излязал. След няколко минути, когато се върна, скърцането се повтори. Мирис на руса и борна хло с него. Ако ще правиш питки с бекон, направи двойни порции. Каза Кеш. Да ни останат и за обяд. Добре. В следващия момент осъзна думите му и се обърна нетърпеливо към него. Това значи ли, че и аз ще дойда? Нали за това си тук? Попита рязко той, но поне се усмихваше. Тя се охили и се обърна към огъня, за да нагласи фурната. Беше открила, че фурната въгъла на бараката както и останалите кухненски принадлежности, почти не са използвани. Първите и няколко опита да сготви се оказаха пълен провал, но не й оставаше друго, освен да експериментира, докато Кеш проучваше, а тя се възстановяваше от ездата до Девил Спик. Марая бе доволна, че успя да прикрие несполуките в готвенето и да се престори, че успешните ястия са нещо напълно естествено. Струваше си и разочарованието, и изгорелите пръсти, когато Кеш се върне след цял ден обикаляне и заварваше прясно опечени питки, пържена шунка, печен боб, салата от воден кресон и млади глухарчета. Докато чакаше кафето да забълбука на печката и последното парче бекон да зацвърчи ароматно в тигана, Марая наряза две ябълки и натрупа бекона в алуминиева чиния. Около месото подреди питки и постави чинията близо до огъня. Където се топляше пластмасово шишемет, разля кафето в две чаши и седна с кръстосани крака на пода пред сервираната храна. Усети съвсем леко подръпване на бедрата. Идвай, готово е! Извика тя. Кеш вдигна поглед от дървата, които трупаше в един ъгъл. За момент остана неподвижен, докато се опитваше да прецени, кое е по-апетитно, храната или гъвкавата млада жена, оказала се толкова приятна компания. Много добра наистина. Щеше да му е далеч по-лесно, ако бе нацупена и срадлива, или ако проявяваше безразличие. Каквото и да е, само да не бе това тънко чувство за хумор и да не усещаше мъжкото му присъствие, толкова усезаемо всеки път, когато бе около нея, или я докоснеше. Споменът за хладните треперещи пръсти на Марая все още гореше по гърдите му. Беше събрал целия си самоконтрол, за да не пъхне ръцете й в спалния чувал и да я остави да открие колко бе разгорещен. Мътните да те вземат дано, Люк. Защо не ми каза да не се доближавам до сестра ти? Защо ми даде карт бланш, след като много добре знаеш, че нямам никакво намерение да се женя? И защо не мога да погледна Марая, без да пламна целият? Нямаше отговор за яростните мисли на Кеш. Но около се носеше нейният аромат и апетитен мирис, когато разчупи една питка. А след това дойде и удоволствието от храната, която Марая бе приготвила за него. Хранеха се мълчаливо, чуваше се само подрънкването на приборите по металните чинии, приглушеният шепот на огъня и едва доловимият шум на дрехите, когато някой от тях посягаше към меда. Штом Кеш се засити, отпи от кафето, въздъхна и погледна Марая. Благодаря, каза той. За какво? За това, че си толкова добра готвачка. Тя се засмя. А удоволствието от комплимента бе толкова явно, колкото и златистият блясък в очите й. Това е най-малкото, което мога да направя. «Знам, че не искаше да идвам с теб». Свикнала си да си нежелана, нали? Това не бе въпрос. Бе сигурен, след като я наблюдава внимателно през последните няколко дни. Мрая се поколеба, след това свира мене. Харулт, вторият съпруг на майка ми, не ме одобряваше. Каквото и да направех през тези 15 години, все не беше както трябва. През повечето време бях в девически пансиони и полетни лагери. Тя се усмихна на една страна. Там се научих да яздя, да правя преходи, да подклаждам лагерни огньове, да опъвам палатка, да готвя, да шия, да оказвам първа помощ, да сплитам тънки пластмасови ленти така, че да се получи лента, годна за използване, да правя неописуемо грозни неща от глина и да разпознавам отровните змии и паяци. Всестранно образование, каза Кеш и прикри усмивката си. Марая се разсмя. Знаеш ли, че всъщност е точно така? Много момичета така и нямат шанс да поживеят на открито. На други просто не им е приятно. Повечето го приемат като някакво досадно задължение. На мен ми беше страшно приятно. Дърветата, скалите и животните пет пари не дават, че истинският ти баща не ти е написал и ред, че паструкът ти не може да те търпи да се мутаеш в една стая с него, нито че майка ти не може да се оправи с действителността и вехне като попарено от слана цвете. Кеш довърши кафето и заяви спокойно. Люк ти е писал. Какво? Люк ти е писал поне два пъти в годината, откакто аз го познавам. Каза Кеш и си сипа още кафе. За коледа и за рождения ти ден. Пращал ти е и подаръци. Никога не получи отговор. Нито дума. Не съм знаела. Никога не съм ги виждала, но аз също му пишех. Майка ги изпращаше. Тя осъзна истината и погледът и потъмня. Тя никога не е изпращала писмата ми. Никога не ми е позволявала да видя писмата на Люк. Напрежението в гласа на Марая накара Кеша рязко да вдигне глава. Пламъците от огъня се отразяваха в сълзите по бузите й. Той остави кафето и посегна да избърше сълзите с опакото на пръстите си. Не исках да те нараня, каза той и я погали по бузата с удивителна за такъв едър човек нежност. Знам, прошепна Марая. Просто, ами на коледа и на рождения си ден се будех и плачех, защото съм сама. Всъщност не съм била сама, но тогава дори не съм го знаела. Тя затвори очи и здраво преплете пръсти, за да не посегне към кеш, да не се отпусне в скута му и да помоли да я прегърне. Горкият люк, прошепна тя. Сигурно и той е бил много самотен. Поколеба се за миг, след това забързано попита. Сестра ти обича люк, нали? Истински го обича. Карла винаги е обичала люк. Марая улови сигурността в гласа на Кеш и въздъхна дълбоко. Слава Богу, той заслужава да бъде обичан. Добър човек е. Кеш погледна лицето на Марая. Очите й бяха затворени, дългите тъмни мигли бяха обсипани с диамантени сълзи. Това го задържа да не се наведе и да не попие сълзите, защото бе уверен, че ако започнеше, нямаше да се откаже, докато не стане любовник. Точно сега тагата я правеше прекалено уязвима, а и него също. Желанието да я отеши по най-първичния начин бе нетърпимо. Желаеше я прекалено много, за да се довери на самоконтрола си. Така е, каза Кеш и се изправи с нова енергия. Люк е добър човек. Натъпка ръце в задните джобове на дънките, за да не ги протегне към Марая. Ако ще търсим злато, трябва да вървим. Като гледам небето, след обед ще се разрази буря. Чиниите ще ми отнемат само минутка, каза Марая и тайно избърса сълзите с края на ризата. Чиниите не отнеха точно минута, но Кеш не каза и дума, когато Марая излезе от бараката, сложила раницата на гръб. Той подпря с длан раницата, Пое и спокойно я вдигна от раменете й. Аз мога да я нося. Обади се веднага Марая. Кеш дори не си направи труд да отговори. Просто прехвърли съдържанието и в своята, сложи я на гръб и попита. Някога промивала ли си златоносен пясък? Тя поклати глава. По-трудно е, отколкото изглежда. Обясни той. Както и всичко останало, той се усмихна на една страна. Да, сигурно си права. Погледна меките обувки на Марая. Намръщи се и отвърна поглед. Ще опитаме нов район. Може да стане доста тежко, така че искам да ми обещаеш нещо. Марая притеснено вдигна поглед. Какво, когато имаш нужда от помощ, а ти ще имаш нужда? Кажи ми, не искам да те измъквам от онова място с чупен глезен. Ще те помоля за помощ, но би било много хубаво, добави предпазливо тя. Ако не ме нападаш, когато те помоля, Кеш изръмжа понеже ти никога не си промивала пясък. А и бързаме, аз ще го върша. Теп ще те науча по-късно. Хайде, нямаме време за губене. Кеш вървеше бързо, но не прекаляваше. Младата жена не се оплакваше. Беше сигурна, че той ще върви още по-бързо, ако е сам. Нямаше пътека, по която да се ориентират. От време на време Кеш поглеждаше компаса, записваше си по нещо в един разръфан бележник – след това отново поемаше по неравния терен, обикновено в нова посока. Марая внимателно оглеждаше пейзажа и се ориентираше по знаци, които се набиваха на очи всеки път, когато Кеш сменеше посоката. След половин част стигнаха до поток, не по-широк от метър и 80. Той подскачаше по бледи гранитни камъни в сребристо бяло, освежен от ярко тюркоазния цвят на местата, където водата забавеше своя бяг и ставаше по-дълбока кеш, свирамене и пусна раницата на земята, след което отвърза широк плосък тиган, по-скоро подобен на плитък китайски лок. Стиснал тигана в едната си ръка и лопата с къса дръжка в другата, той приседна на пети до потока. Сумели движения за греба с лопатата, чакъл от малък водовъртеж край объл камък. И в тигана, разтърси го и се зарови в съдържанието. Поедрите парчета кварц и гранит бяха изхвърлени без всякакво съжаление, въпреки че някои от тях пролъскваха като злато и всеки път сърцето на Марая трепваше и тя шумно си поемаше дъх. Слюда! Обясни с една единствена дума Кеш и захвърли нова шепа в потока. Жалко! Въздъхна Марая. Бе чела достатъчно за гранита, златото и златотърсачеството и знаеше за слюдата. Беше много красива, но се срещаше навсякъде сред пясъка, не всичко, което блести, е злато, нали не си забравила? Попита той и я погледна развеселен с крайчеца на окото си. Тя направи гримаса. Кеш се разсмя и загреба достатъчно вода, за да промие материала, останал на дъното на тигана. След обиграно движение на китката му, водата се завихри в съвършен кръг. Наведе леко съда на страни от себе си, а кръговото завихрене издигна на повърхността по-леките частици. Вода и дребни частици се изкачиха на лекия наклон близо до ръба и се понесоха обратно в потока. След минута-две, Кеш, погледна остатъка, прокара го през пръстите си, отново го огледа и го запокити във водата. Изплакна тигана, върза го заедно с лопатката към раницата и пое нагоре по течението. «Нищо значи», каза Марая, настигайки го с препъване. Пясък, чакъл дребни камъчета, дреб. Гранит малко базалт. Тук там подобен на кремък кварц. Дребни парченца чист кварц. И никакво злато. Дори пирит няма. Това е златото на глупаците. Знам, но пък пиритът е толкова красив. Кеш изръмжа. Само една жена може да реши, че красивото е достатъчно. Да, точно така. Сигурно за това мъжете показват завидно предпочитание към грозните жени. Кеш прикри усмивката си. Известно време се възцари мълчание, подчертано от стържещи звуци, когато по продължение на потока ставаше прекалено хлъзгаво. На два пъти Марая имаше нужда от помощ. Първия път просто и трябваше ръка да я подкрепи, когато полетя напред. Втория път Кеш прецени, че ще е много по-лесно, ако просто я пренесе през препятствието. Когато усети нежността на ръцете му и лекотата, с която се придвижваше, Марая остана без дъх. И въпреки странния трепет в стомаха, Мозъкът и продължаваше да работи. Кеш, звукът, който издаде, бе по-скоро подканващ, отколкото кратък, затова Марая продължи. Какво ще правим? Ще вървим нагоре по течението. А защо трябва да вървим нагоре? Сладурче, това се нарича търсене на златни залежи. Дълги часове, превиваш гръб до изтощение, а отплата няма. Както ти казах във фермата, не си ли спомняш? Марая въздъхна и подходи към въпроса по друг начин. «Нали търси мината на лудия Джак?» Попита тя. «Именно! Златото му е било на груби късове, което означава, че не е дошло от крайречен залеж. Нали така?» «Точно така! Защото откритите залежи са по-гладки. Точно така!» Веселата нотка в гласа на Кеш бе съвсем ясна. Освен това, тя не забеляза обичайното презрение. Знаеше, че я изпитва, но въпреки това продължи да настоява. Защо тогава търсиш мината на лудия джак край реката? Тихият смях на Кеш се понесе на тромоленето на потока. Той се обърна, грабна изненадващо Марая и я притисна до гърдите си, преди още тя да осъзнае какво става. Та изписка стреснато и се хвана за него, а той пресече потока с две крачки, благодарение на неводопропускливите си ботуши. Чудех се, кога ще се сетиш, отвърна Кеш. Пусна отново младата жена с някакво неудоволствие, което и се стори нежно като ласка. Усмивката му бе същата. Ласкава. Истината е. Продължи той с дълбокия си глас, след като решително отвърна поглед от нея, че съм преценил да пресяваме златоносния пясък, докато търсим мината. Помисли малко. Златото е тежко. Там, където един залеж е на повърхността, Матрицата, която го заобикаля, бавно се измива от ветрове и дъждове. Златото обаче не се отмива. Това и податливостта му на обработка го правят изключително ценно за хората. Марая кимна в знак на съгласие. Както и да е, матрицата се рони и освобождава златото, което е по-тежко, отколкото изглежда. Тук се намесва гравитацията и изтегля златото надолу по склона, докато достигне някой поток потъне на дъното. Пороите загребват залежа, подхвърлят го, докато не го изместят някъде надолу по течението. Така металът се измества и става все по-гладък, докато парчето не се заклещи на дъното. Златото на лудия джак е грубо, изтъкна Марая. Да! Баз държа, че хитрото дърто копеле е ровило в някой безименен поток, за да намери къщета злато, които били толкова груби, че сигурно са от някое близко място. Затова е пресял колкото успял – и така проследил жилата по цвета. Кеш се обърна за да види, дали Марая следи мисълта му. Забеляза кичори, тъмна лъскава коса, обрамчила лицето й, копринените коси закачливо подети от вятъра. Преди да успее да се спре, приглади косата на страни от устните и огромните златни очи. Зениците й се разшириха, а дъхът й стана бърз и накъсан. Разбрали сега? каза той с дрезгав глас. Защо потоците са най-добрият приятел на златотърсача? Те събират и трупат злато. Без тях голяма част от най-значителните залежи в западната част нямаше да бъдат открити. Наистина ли? Гласът на Марая, останала без дъх, бе ласка, която премина нежно по край Кеш. Все още търсят главната жила, заради която са включили сътър с мил на картата. Измърмори той, хвана кичур от косата й и я стисна между пръстите си. Тихият звук, който младата жена издаде, можеше да е отговор на думите му или ответ на нежното докосване на пръстите му по косата й. Стиха рогътня, заради неспособността си да държи ръце далече от нея, Кеш отвори пръсти и освободи Марая. Както и да е, той насочи вниманието си към стръмния терен. Баз държа, че лудият Джак е ровил в някой поток с гранитно корито, защото само глупак би търсил злато в образование от лава. А онзи дъртак въобще не е бил глупав. И ти не си глупав. Отбеляза дрезгаво Марая и отчаяно се постара да намери по-безопасна тема, за да се разсее и да не мисли как ще сграбчи ръката на Кеш и ще го помоли да не спира да я докосва. Защо тогава търсиш в района на Спик, преди да си видял картата на лудия Джак, докато не дойдохме при този поток? не видях нищо, което да прилича на гранит или кварцит или нещо подобно от онези и ти, дето се намират където има злато. Само различни видове лава. Аз, разбира се, не съм специалист златотърсач, но този район не бе първоначалният ми избор, заяви Сухо Кеш. Преди почти две години се киснех в Блек Спрингс, когато осъзнах, че Девил Спикс е вулкан, който е изригнал, а после е залял гранитните скалите отдолу. Там, където ерозията е изяла лавата, гранитът се вижда. А където има гранит, може да има и злато. Той се усмихна, погледна странично Марая и призна. Въпреки това, много се зарадвах на онази стара карта. Търся тук вече две години и единственият резултат са болките в гърба. Никакво злато ли няма? Само за цвят тук-там. Люспички, като тези, които поставяш под лупа, за да ги покажеш на приятелите си, стигате да са достатъчно търпеливи но тук няма нищо, от което кръвта ти да кипне. Их, аз пък се надявах, че... Виж, пастърва! Възкликна вълдушевена Марая и посочи към потока. Какво? Току-що видях пастърва. Гледай! Усмихнат към младата жена, той едва сдържаше желанието си да я притисне до себе си и да не я пуска. Кеш дори не погледна към потока. Пленил интереса й. Рибите са сребърни, каза той с дълбок глас. Ние търсим злато. Ще си хванем вечеря на връщане. Как е възможно да си толкова сигурен? Тогава рибите може да са се скрили под скалите. Няма, Марая изгъргори нещо, за да покаже, че не е убедена. Баз държа, че ще си хванем порцията риба за до вечера, каза той. На какво се обзалагаш? Който загуби, ще чисти рибата. Ами ако няма риба за чистене, ще има. Става, отвърна бързо тя. Забравила предупреждението на Невада да не се хваща на бас с мъж на име Кеш. Обаче, ако не хванем риба, тази вечер ти ще измиеш чиниите. Ами, ами да! Става госпожице. Кеш тихо се разсмя и подръпна копринения кичур от косата на Марая. Все едно да вземеш бомбона на някое бебе, пак ще те питам когато миеш чиниите. Кеш отново се разсмя. Басът не е валиден, докато не стиснем ръце. Каза тя... И подаде длан. Това не е вярно при мъжете и жените. Той пое ръката й и я поднесе към устните си. Тя усети острата на бола брада и лекото, едва доловимо близване на езика му. Стори се, че Кеш прошепна бомбон, когато се изправеше, но бе прекалено разтърсена, за да е сигурна. Сега вече басът ни е валиден, каза той. Осма глава. Как върви? Попита Кеш. Марая вдигна глава от последната риба която оставаше да бъде почистена. За разлика от пастървите, аз съм много добре. Той се разсмя и я загледа, докато подготвяше рибата за пържене с неопитни, но достатъчно правилни движения на ножа. Кеш очакваше Марая да откаже да изпълни баса или поне да се нацупи. Вместо това, тя се нахвърли върху рибата, без да мрънка, както през всичкото време, докато спеше на студения под на хижата, където ставаше течение. Въздъхна съвсем несъзнателно, когато изплакнат и последната риба, след това и ръцете си в ледения поток. Единствено тази въздишка показа на Кеш колко неприятно е било. Аз ще измия чиниите, каза той, когато младата жена приключи. Няма начин, само така ще успея да премахна рибешката миризма от ръцете си. Кеш грабна една от ръцете на Марая и я поднесе под носа си, за да вдъхне доста драматично. На мен ми мирише съвсем нормално сигурно си гладен. Как позна? Нали си жив? Отвърна тя и се разсмя. Кеш се усмихна широко и грабна металната чиния с рибата в една ръка. Другата все още не бе пуснала в леденените пръсти на Марая. Изправи я с лекота. Госпожице, ти си жената с най-студени ръце, която някога съм срещал. Трябва да видиш какво е, след като измия чиниите. Отвърна тя. Той отново се усмихна. Добре, Нещо в стомаха на Марая прескочи и не спря да се движи, когато кеш придърпа пръстите й до тялото си и ги пъхна в топлата извивка на врата. Дали от топлината на тялото му или от силните удари на сърцето й, пръстите на Марая се затоплиха много бързо. Тя погледна крадешком кеш, докато вървяха към бараката, но той изглежда, бе решил, че да топли студените й ръце до тялото си е същото като помощта, която й оказваше на трудните участъци от пътеката нищо особено. Определено нямаше защо да се вълнува от допира му, но Марая бе развълнувана. Всеки път, когато Кеше докосваше, тя усещаше необичаен трепет, въпреки това прекрасен, който преминаваше през тялото й и оставяше сладка следа. Докато се чудеше дали Кеш изпитва същото, тя отхвърли мисълта. Той бе толкова спокоен и незаинтересован при всеки допир, че собственият ти отклик и се струваше глупав. Слушай, каза Кеш, и внезапно спря. Марая застина. От към Девил Спик долетя приглушено шумолене, сякаш някъде в далечината минаваше невидима река. Но река нямаше. Какво е това? Прошепна тя. Вятър. Виждаш ли? Превива боровете по склона, все едно, че невидима ръка гали козина. Дъждът го следва на около 500 метра. Марая проследи пръста му и видя, че Кеш е прав. Предшествана от яростни невидими пориви на вятъра, бурята бързо напредваше към тях, спускайки се по склоновете на Девил Спик. Ако не искаш да попаднеш под най-студения душ, който някога си усещала, каза Кеш, разтегни малко тези дълги крака. Силен тътен подчерта правотата в думите на Кеш. Той грабна чинията с риба от Марая и я побутна към бараката. Тичай вътре! Ами ти! Мърдай! Марая хукна към бараката все още под въздействието на огнения допир на ръката на кеш по дупето й, където за да подсили въжността на командата си я е бе плеснал. Едва успя да стигне на време под несигурния покрив на хижата. Кеш внимаваше да не изпусне чинията с риба и бе доста по-бавен. Разликата между тях бе само минута-две, но се оказа достатъчно. Бе съвършено мокър. Ругайки ледения дъжд. Кеш влетя през отворената врата на бараката и я затвори с ритник. Водата се стичаше от него и образуваше малки локвички в краката му. Служи всичко, което трябва да се запази сухо, ето там нареди на висок глас той, за да може тя да го чуе над барабаненето на едрите капки. Марая грабна постелките, дрехите и сухата храна и започна да ги трупа въгъла, който Кеш посочи. Той остави рибата и отново изкочи навън. След минута се върна, натрупал в ръцете си дърва. Дървата бяха мокри като него и оставиха нови локвички до магически появилите се навсякъде по пода, освен въгъла, където Марая трескаво трупаше вещите им. Кеш остави дървата близо до огнището и отново излезе. Върна се почти веднага с пълни ръце. С бързи отработени движения той започна да подрежда дървата в зависимост от размера им. Не забравя и подпалките каза той, без да вдига поглед. Марая бързо дръпна огромна турба, пълна с сухи борови иглички, за да я спаси от плъзналата по пода вода. Преди локвичката да достигне сухия ъгъл, пролуки в дървените части на пода поеха водата. «Добре, че и подът тече», каза Марая. «Добре е я, иначе щяхме да се удавим». Отново затътна грамотевица и от върха се разнесе звук, подобен на падаща лавина. «Ами конете, попита Марая. Ще се намокрят, но така щеше да бъде и в конюшнята от дома. Кеш се изправи и тръсна глава, а наоколо се разпиляха студени капки. Едно време имахме куче, което правеше същото, каза Марая. Когато валеше го държахме навън, а в сиятъл валеше непрекъснато. Тя понечи да каже нещо, но в следващия момент забрави какво имаше на ум. Кеш сваляше бархетната риза и я нагласяваше на пироните над огнището силата излъчвана от голите му гърди е омагиоса. Всяко помръдване на тялото му, всяко движение, всяка глътка въздух раздвижваха мускулите, които сякаш играеха под редуващите се светлосенки с необичайна грация. Да не би нещо да не е наред. Попита Кеш, развеселен и възбуден от възхитата в златните очи на Марая. Ами, от теб се вдига пара. Какво? От теб се вдига пара. Кеш протегна ръка, и се засмя, защото видя какво има предвид Марая. От тялото му се надигаше видима вълна топлина, която бързо изтиваше на хладния въздух вътре в хижата. «Ще ти извадя риза, преди да си замръзнал», предложи Марая и се обърна към безразборната купчина, която сама бе натрупала въгъла. Порови малко и измъкна тъмно синя риза с цвета на очите на кеш в тъмното. Знаех, че е някъде тук. Благодаря. А били намерила и чив дънки. Гласът му прозвуча толкова близо зад нея, че тя се стресна. Погледна назад и видя боси крака на десетина сантиметра отзад. Голи пръстци. И колене. И бедра. И. Тя бързо отклони поглед към сухата купчина с надеждата, Кеш да не е забелязал как поеленяха бузите й и колко несръчни станаха ръцете й. Само че Кеш бе забелязал как се обагриха страните на младата жена, потръпването на пръстите й, докато му подаваше сухите дънки, без да посмее да се обърне. «Извинявай», каза той, пое дънките и се вмъкна в тях. След като напоследък хората така са се умешали, не предполагах, че ще се притесниш като видиш мъж по По теб има какво да се види. Каза тя с привидно небрежен глас, а след това покри лицето си с длани. Всъщност имах друго предвид. Просто ти си поедър от повечето мъже и... И... И по-висок, довърши без да се притеснява Кеш. Марая издаде някакъв приглушен звук, а след това още един. Ти ми се присмиваш, забеляза Кеш. Не, но май се изложих. Следващия път си прехъпи езика. При мен обикновено се получава. Марая не се сдържа и се разсмя. Усмихнат Кеш слушаше как смехът ти се смесва с барабаненето на дъжда по покрива. Все още усмихнат коленичи пред огнището и разпали огъня. Какво ще кажеш да вечеряме по-рано и да поиграем карти? попита той. Добре. На какво ще играем? Покер. Да не би да има и други игри. Колкото искаш. Канаста Блекджек Белот и. Детски игрички. Прекъсна я Кеш и се намръщи надзърна през рамо и забеляза, че младата жена го наблюдава. Вече сме пораснали за подобни игри. Уловила напрежението в погледа на Кеш, Марая усети как отмалява. Току-що си спомних нещо, каза стънък глас тя. Какво? Никога да не играя карти с мъж, наречен Кеш. Случаят не е такъв. Името ми е Александър. Вече се чувствам по-спокойна. И аз така си помислих. Освен това, нямам пукната пара. Това не е проблем. Ще играем на неща, от които имаме достатъчно. Какво, например? Борови иглички, усмивки, локви, целувки, дъждовни капки, ей такива неща. Без да дочака отговора й, Кеш се обърна към огъня. Колко да го разпаля за пастървата. Или предпочиташ да я приготвиш на печката. Марая примигна и се опита да събере разпилените си мисли. Не бе възможно Кеш да е споменал нещо за целувки, нали? Сигурно желанията я бяха подвели. Пастърва, каза предпазливо тя. Да, нали си спомняш? Онези хлъзгави малки дяволчета, които сама изчисти. Той се усмихна. Като ти гледам изражението. Никога не си позволявай да се хващаш на бас, ако не си готова да губиш мила. В този момент Марая бе сигурна, че е чула съвсем ясно нещата, които той изброи като възможни залози, а целувките наистина бяха сред тях а на него за малко да му се размине. Кеш Макуин, ти спокойно можеш да научиш рибите как да бъдат хлъзгави. Той се изсмясна слада на бързия език на Марая. След това се сети за други начини, с които езикът и бе могъл да му даде на слада. Дънките внезапно му отесняха. Смехът му стана глух. Той се изправи рязко и застана с гръб към младата жена. Май ти трябва слаб огън, измърмори той. С няколко едри крачки се озова в другия край на бараката и свали Примуса от стената. Разпали го с ожесточени движения и драсна клечката на дънките, за да я запали. Пламъкът затрепка неравномерно, докато той нагласяваше притока на гориво. Най-сетне Примусът запламтя с постоянен ярък пламък, почти без да трепти. Пренесе го в другия край и го закачи на един от многото пирони, които пастирите бяха забили по стената. «Благодаря», каза неуверено Марая и се зачуди дали не бе обидила Кеш, като го нарече хлъзгав. Но пък смехът му прозвуча толкова искрено. След това спря да се смее, но не бе намръщен. Марая сподави въздишката си и се заеда приготвя вечерята. Докато тя работеше, Кеш се разхождаше из бараката и поставеше тигани и чаши на местата, където течеше най-силно. Дъждът продължаваше яростната си атака. Въпреки, че до залеза оставаха часове, слънчевата светлина бе почти изчезнала. Освен ярките от на светкавиците, огнището и примусът бяха като две изолирани езера светлина в сумрака. И кеш, и Марая ядоха бързо, защото металните чинии поемаха топлината на храната. Кеш свали месото от коста с умение, натрупано от дълга практика. Царевичният хляб димеше в хладния въздух. Когато останаха само трухи и спомени – Марая посегна към чиниите. Аз ще се оправя с тях, каза Кеш. Денят ти беше труден. Не по-труден от твоя. Кеш не продължи да спори, само остърга малко сапун с джобното си нощче, добави от водата, която се топлеше край огнището и започна да мие. Марая плакнеше и подреждаше и го наблюдаваше с крайчеца на окото си. Той беше навил ръкави, за да се справи с посудата. Всяко движение подчертаваше мускулите на ръцете и раменете. Когато приключиха с чиниите, той седна с кръстосани крака срещу нея на единственото сухо място на пода, а светлината озари лицето му, чувстваната уста, силата на тялото му. Кеш бързо размеси картите, а Марая го наблюдаваше омаяна, без дори да се прикрива. Не обръщаше особено внимание на картите, които тегляше. Затова купчинката борови иглички пред нея бързо се смаляваше, сякаш погълната от невидим огън. Нямаше нищо против. Беше прекалено заета да се наслаждава, че седи до кеш в хижа, заобиколена от буря, докато вътре цари тишина. Локвите по-ценни ли са от боровите иглички? Попита Марая и погледна последните три, останали пред нея. Само ако си жадна. А ти жаден ли си? Стига ми толкова вода за момента. Марая се усмихна. Да, знам какво имаш предвид. Значи дъждовните капки също отпадат. Май трябва да се предам. Ти ме разби. Кеш сграбчи шепа иглички от своя куп, струпан от неговата страна на масата. Защо ми ги даваш? Попита тя. За усмивката ти. Наистина ли? Толкова много иглички. Щом една усмивка е толкова ценна, какво ще кажеш тогава за целувка? Кеш рязко вдигна поглед от картите. Погледът му се плъзна по лицето на Марая и се застоя на устните. След това отново насочи вниманието си към картите, напълно безизразен. Тя е повече, отколкото можем и двамата да дадем за нея, заяви той. Изиграха още няколко ръце в пълно мълчание, освен просъскването на лампата и намалелият грохот на дъжда. Кеш продължаваше да печели, което означаваше, че той раздава картите. Докато ги раздаваше, от блясъците от лампата подчертаваха различни дребни белези по ръцете му. Как си се здобил с тях? Попита Марая и докосна ръката на Кеш с върха на пръстите си. В първия миг той застина, след това изпусна дъха си бавно, за да не чуе тя. Пръстите й бяха хладни, но изгориха кожата му и го накараха да пламне. Ако пресяваш злато в потоците повече от няколко минути, ръцете ти се вкучанясват. Обясни Кеш. Гласът му звучеше необикновенно дълбок, почти дрезгав, отражение на напрежението обхванало тялото му. Порязал съм се, без дори да разбера. По същия начин става и когато използваш чук за разбиване на скали в студа. Най-лесното е да се прекълцаш. Каквото собствената ми несръчност не е успяла да направи, от парченце скала са се погрижили. Несръчност ли? Засмя се Марая. Ако ти си несръчен то аз съм пастърва. Миличка, това значи, че си в беда. Все още съм гладен. Ама аз съм една много, много млада пастърва. Той се усмихна мрачно. Да, и аз все това си повтарям. На колко си? 22. Стресната от неочаквания въпрос Марая Кимна. Преподавам на дипломанти, които са по-големи от теб. Каза той с някакво отвращение в гласа. Е, и... Затова престани да ме гледаш с тези големи златни очи, и да се чудиш какво би било, ако ме целунеш. Първият импулс на Марая бе да отрече. След това бе убедена, че трябва да отрече. Най-сетне толкова се притесни, че всичко излезе наяве. Виждаш ли, заяви Кеш, приковал я с поглед. И аз се чудя същото за теб. Само, че не съм някое колежанче. Ако започна да те целувам, ще ми се иска още от вкуса на този мед. Ще поискам всичко, което можеш да дадеш на един мъж и ще продължавам да искам, докато се уморя до смърт. Възбуждам се само като те чувам как дишаш, така че да ме подмамваш да те целуна не е много умно, освен ако не сме приключили с играта и не решим да започнем нещо по-съществено. Наблюдаваше лицето на Марая и измърмори нещо грубо, но неразбираемо под носа си, след което хвърли шепа иглички. Хайде, вдигай залога. Нямам толкова много иглички. В такъв случай губиш, нали така? попита той зачака. А какво ще кажеш за една целувка? Марая не изрече думите на глас. Не бе и нужно. Знаеше без да пита, че целувката ще струва колкото всички иглички в Борова гора. В нажежената тишина тя погледна устните на кеш с глад, който никога преди не бе изпитвала. Небръснатата от дни наред брада, вместо да прикрива изваяните мъжки устни, ги подчертаваше, а той я наблюдаваше с плъмтящи очи беше изрекал напълно сериозно всяка дума. Ако го потикнеше да я е целуне, трябваше да е подготвена за нещо повече от една целувка. Мисълта очарова и шокира Марая. Никога преди не бе желала мъж. А ето, че сега купнееше за кеш. Искаше и се той да я е целуне, да почувства ръцете му около себе си, силата му. Никога до сега не бе имала любовник. Не бе сигурна дали тази вечер е готова за подобно нещо а и я бе предупредил, че няма начин да влезе във водата, без да се намокри. По всичко личи, че губя, прошепна Марая, само че не е честно. Кое не е честно? За мен няма дори една целувка, а съм сигурна, че си целувал стотици други жени. Не бъди толкова сигурна. Много внимавам, коя е до мен. Той затвори очи, за да прикрие копнежа си и избликващите от очите на Марая пламъци на желание. Играта свърши Марая, Лягай си. Веднага. Без да утрони и дума, младата жена остави картите, изправи се и започна да оправя одеялата за през нощта. След няколко минути бе готова за лягане. Изрита обувките и се вмъкна в студеното гнездо, което си бе приготвила и се разтрепери. Всяка вечер и всяка сутрин първите няколко минути в леглото се оказваха особено студени. Кеш стана и се засуети из бараката, заслушана в дъжда. След като провери всички тигани и чашки под капещите места, изгаси фенера и коленичи пред огъня. Въпреки че Марая се стараеше да не го гледа, оказа се, че е невъзможно. Светлината от огъня превърна косата му в разтопено злато и помилва лицето му, както тя мечтаеше да направи. Затвори разтрепера на очи и стисна одеялата, за да ги напъха още по-плътно под себе си и да се стопли колкото е възможно. Вземи, тя рязко отвори очи. Кеш се бе надвесил над нея. Ръцете му разплащаха някакъв плат, а след това го метна върху нея. От едната страна платът проблесна в сребърно. Другата бе черна. Какво е това? Наса са го измислили, каза Кеш. Коленичи до марая и започна да я загръща в странното одеяло с пестеливи, но точни движения. Подходящо е както за условия на Земята, така и в космоса толкова успешно отразява топлината, че аз направо се сварявам, когато го използвам. Нося го за спешни случаи. Ако знаех преди колко ти е студено, щях да ти го дам. Марая не знаеше какво да отговори. Въпреки, че ги разделяха пластове от дела, ръцете на кеш, пробягващи отгоре и я даряваха с прекрасно чувство. Мъжът изведнъж се отмести. Подпря длани от двете страни на главата й. Наблюдаваше устните и с толкова напрежение, че тя отмаля. Бавно наведе глава, докато бе толкова близо, че тя усещаше дъха му, топлината му и тежките удари на сърцето му. Хеш прошепна тя. Устните му се отпуснаха върху нейните, отнеха дъха и с толкова леко притискане, толкова бавно, че тя не бе сигурна, кога е започнала целувката. При първото докосване на езика му марая, издаде едва доловим гърлен звук. Кеш бе разтърсен от тръпка, но продължи да завладява бавно устните й. Нежно и неотстъпно той извърна глава, отвори меките женски устни, все още открехнати, след като бе произнесла името му. Кадифената топлина по устните на младата жена го замайваха. Тихите и гърлени звуци го разпалиха. Той помести глава, докато завладее устните и напълно, а след това отпи жадно и задълбочи целувката, докато и нейното дишане стана накъсано като неговото. Едва тогава вдигна глава. Права си, Призна дрезга в глас той. Наистина не е честно. Отдръпна се рязко и си легна напълно облечен в спалния чувал. Мина много време, преди двамата да успеят да заспят. Девета глава. Марая се бе настанила на обляна от слънцето канера и наблюдаваше как кеш пресява камъчета и чекал в търсене на злато при един от многобройните безименни потоци под девил спик. Слънцето обливаше земята с златни лъчи които измамно криеха истината за ледената нощ. Младата жена се протегна с наслада, очарована от чистия въздух, топлината и обхваналото я е чувство на щастие, докато най сетне и се прииска да се разсмее и да протегне ръце от удоволствие. Първия ден в бараката бе труден, но след това всичко и се струваше истински рай. На шестия ден тя вече не се будеше схваната, след като бе прекарала нощта на твърдия дървен пот, а Кеш не си търсеше извинения, за да отклони идването и с него. На 11-тия ден Марая не се замисляше повече за силата на привличането, което изпитваше към Кеш. Вече го приемаше по същия начин, по който приемаше светкавиците, прорязващи мрака, или слънцето, обгърнало планините в лятна топлина. Или пък начина, по който приемаше нази единствена невероятно жарка целувка. След този случай Кеш много старателно избягваше да я докосва. Но това отдръпване само го правеше по-желан. Познаваше мъже, които не биха се поколебали да я принудят да им се отдаде, стига да бяха усетили дълбочината на увлечението й. Това, че той не настоя за повече, замарая без знак, че и той изпитваше изумителните чувства, зародили се помежду им чувства, които с всеки изминал ден, с всеки споделен смях ставаха все по-силни. Всяко приятно мълчание ги сближаваше с дни, часове и минути. Близостта им бе толкова осезаема, колкото и водата, която се завихраше между пръстите на Кеш, прозрачна течна красота, която изместваше реалността, за да разкрие блясъка на златото. Всеки път, щом погледнеше към Кеш, Марая потръпваше от неустоимо съчетание на удоволствие и очакване, но си повтаряше, че трябва да прояви търпение като неговото. Когато Кеш се убедеше в силата на чувствата им, и също като нея престанеше да изпитва съмнения, отново щеше да я пожелае. Но този път тя щеше да каже да. Откри ли нещо? Попита младата жена, въпреки че знаеше отговора, но много и се искаше да чуе отново гласа на Кеш. Обичаше този глас, обичаше да вижда проблясъка на усмивката му, обичаше на болата по бузите му брада, оставена да избоява цели 11 дни, обичаше играта на мускулите по ръцете му, обичаше него. Абсолютно нищо. Ако мината е по-високо, нищо не е отмито в потока. Ще опитам още 100-200 метра по-нагоре, просто за всеки случай. Преди Кеш да е изхвърлил песачинките в потока, Марай се приведе на рамото му, облегната на силното му тяло и разбърка съдържанието с пръст. След малко вдигна ръка и огледа мокрия пръст. Нямаше черни прашинки, полепнали по възглавничката на пръста й. Тези, които бяха полепнали, нямаха нищо общо с златото. Нея беше грижа. Вече бе открила това, което търсеше – възможност да докосне мъжа, който се бе превърнал за нея в център на света. «Ами добре тогава!» – обади се тя. «Има и следващ път!» Кеш се усмихна, докато наблюдаваше, как Марая разсеяно бърше пръст в дънките. Позната топлина заполсира през него, докато я гледаше. Желанието, което изпита първия път когато я видя себе задълбочило, беше се разпалило и станало по-силно. Въпреки непрекъснатата болка и парене, причинени от нестихващата му възбуда, златотърсачеството никога преди не се бе струвало на кеш толкова приятно, колкото през изминалата седмица. На също и бе приятно. Виждаше го в усмивката й, чуваше го в непресторения й смях. А тя също го желаеше. Бе очевидно, забелязваше желанието в очите й, златистата топлина, която одобрително посрещаше всичко, което върши, казва всеки дъх, който поема. Знаеше, че очите му я следват със същия поглед и одобряват всяка женствена извивка, всеки златен поглед, всичко. Желаеше я с неукротим глад, не изпитван до сега. Единственото, което го възпираше да я направи негова, каквото бе и нейното желание, бе горчивият опит, натрупан в миналото, когато бе изпитвал такава нужда да повярва в лъжите на една жена, че се бе оставил да се превърне в истински глупак. Но колкото и внимателно да оглеждаше фасадата на Марая с искрените усмивки и изражението на уязвимост, за да забележи някакви пукнатини, до този момент не бе успял да забележи подобно нещо. Това трябваше да му даде известна увереност. Но не стана. Кеш прекалено много се страхуваше от неспособността си да проникне отвъд повърхността и да съзре грижливо скритата вечна женска пресметливост, с която бе оценено неговото желание и нямаше нищо общо с честността на Марая. Господи, колко силно е желаеше! Кеш се изправи с рязко движение, което стресна младата жена. Да не би нещо да не е наред. Тук няма злато, заяви грубо той. Завърза тигана за раницата с отривисто движение. Можем да се връщаме. Прекалено късно е да пробваме от другата страна на възвишението. Марая вдигна поглед към слънцето, започнало да се снишава. А ще имаме ли време за Блек Спрингс преди вечеря? Искреното желание в гласа на момичето накара Кеш да се усмихне мрачно. Много внимателно избягваше да попада при топлия извор с нея. И без това не можеше да заспива, като се сетеше как изглежда по голи крака с онзи дъждобран. Нямаше нужда да си я представя в мокър бански, за да стои буден цяла нощ. Разбира се, отвърна небрежно той. Ти се накисни. Аз ще мина надолу по течението на потока, за да хвана нещо за вечеря. Разочарована, че ще трябва сама да отиде на извора, Марая попита. Не се ли схващаш, след като цял ден си стоял приведен над ледения поток? Кеш свира мене. Свикнал съм. Кеш бе открил кратък път и успяваха да се върнат в хижата само за час. Докато той даваше на конете прясно на на трева, Марая си облече банския и нахлузи дъждобрана. Когато се появи на вратата, Кеш погледна само за секунда, но веднага наведе глава и се зае с задачата си. Младата жена едва прикри разочарованието си и пое по пътеката към Блек Спрингс. След около 200 метра се обърна и пое обратно към бараката. Кешък му бе приключил с храната на втория кон, когато забеляза, че Марая се е опътила към него. Какво има? Нищо. Просто реших, че ще ми бъде по-приятно да се науча как се промива златоносен пясък, отколкото да се кисна в гигантска вана с гореща вода. Индиговият поглед на кеш се премести към тъмните кичури, които галеха лицето на Марая, а след това към дългите изваяни крака, галени от последните лъчи. Най-добре е да се облечеш. Потокът е доста по-студен от Блек Спрингс. Нямах намерение да плувам. Все едно ще се намокриш. Аматьорите винаги се мокрят. Но нали е горещо? И аз се вижти. Дори ръкавите си навил и се потиш. Той не си направи труд да спори, че слънцето в този час вече не топли. Ако беше сам, щеше да работи гол до кръста. Само, че сега имаше компания. Беше с жената, която желаеше, жена, която го желаеше, жена, към която се стараеше да прояви достатъчно здрав разум и да не я направи своя. Ако имаш намерение да се научиш как се пресява златоносен пясък, заяви рязко той, се обличи като хората. Марая вдигна ръце и се върна в бараката, преди кеш да размисли и да откаже да я учи. Свали дъждобрана и нахлузи дънки без да поглежда измъкна някаква риза от купа дрехи, струпани върху одеялата. Беше почти до вратата, когато забеляза, че ризата е на кеш. Лоша работа. Измърмори тя, закопча мекия син Бархет и нетърпеливо започна да се закопчава. Сам каза да съм се облякла. Ето, облечена съм. Не е определял какви дрехи да облека. Нямаше смисъл да закопчава маншетите, които висяха под пръстите й а раменете бяха поне на 10 см под рамото й. Долната част на ризата стигаше под коленете. Когато Кеш бе облечен в тази риза, тя му ставаше без да се гърчи и набира. Господи, този мъж е огромен, измърмори Марая. Добре, че не хапе. Нетърпеливо занавива ръкавите, докато бяха над лактите, завърза долния край на възел. Грабна тигана за промиване и хукна към мястото, където Кеш все още се занимаваше с конете. Готова съм. Каза задъхано тя. Кеш вдигна поглед, примигна. Опита се да скрие усмивката си, но не успя. Пусна копитото на коня, което почистваше и се изправи. Следващия път не облича и толкова тясна риза. Каза направо той. Следващия път. Отвърна тя. Не си оставя и тесните ризи върху отделата ми и то точно когато бързам. Кеш се закиска и поклати глава. Чакай да си взема въдицата ще започнем да промиваме в бързия зад бараката. Потокът пресича едно приятно затревено място точно зад върбовата гора. Поне няма да те убива толкова на коленете като чакъла. А не е ли нужен чакъл за промивките? Само когато очакваш да намериш злато. А в нашия случай няма да търсим. Искаме само да се научиш как да промиваш. Господи, как ли ще се изненадаш, ако намеря някое парченце злато в този поток? Няма. Мария се очуди. Няма ли да се изненадаш? Не е мила. Направо ще падна. Първо проблесна усмивката й, а след не смехът й оттекна сред планинската тишина, по-ярък от златото, което Кеш бе откривал по тези места. Не се сдържа да не я докосне и разроши косата с братски жест, който да прикрие внезапната топлина в тялото му и обзелото го напрежение. Тази реакция го изненадваше всеки път, когато я докоснеше, колкото и небрежно да бе. Затова се стараеше да стои по-далеч от нея. За нещастие на Кеш нямаше добър начин по който да научи Марая как да промива пясъка, без да е достатъчно близо до нея и беглите докосвания щяха да го възпламеняват непрекъснато. Меката трева под краката им, тихият ромон на потока и шепотът на близките върби, галени от вятъра, не намаляваха с нищо чувствеността на миговете с нея. Реакцията на Марая към близостта на Кеш не помагаше много за напредъка на урока когато поставяше ръце до нейните и стискаше студения метал, за да й покаже правилната техника, тя забравяше всичко, освен факта, че кеше близо до нея. Движенията й бяха неуверени, вместо гладки, което обесмисляше урока. «Добре, че тиганът е празен», заяви най-сетне той, докато наблюдаваше как младата жена се опитва да завърти правилно тигана. «Така както го правиш, водата ще се разплиска от тук до безкрайността» когато ти го правиш, изглежда толкова лесно. Отбеляза тъжно Марая. Защо не мога да уловя ритъма? Той изруга тихо, защото бе наясно, че не бива да го прави, но каза. Хайде, пробвай така. Преди здравият разум да го спре, той застана зад Марая, протегна ръце около тялото й и покри ръцете й, стиснали тигана със своите. Усети трепета й, едва се удържа да не изругае отново и продължи с урока. Завърташ или по посока на часовниковата стрелка, или в обратна посока, изрече кеш през тиснати зъби. Как предпочиташ? Марая затвори очи и се опита да спре трепета, който я обхващаше всеки път, когато кеш се допираше до нея. Застанали толкова близо един до друг, бе невъзможно да не се докосват. Подяволите, Марая, събуди се и се съсредоточи. В коя посока предпочиташ да завърташ? О, бади! Какво? Обратно, Поеси си накъсан дъх. Обратно на часовниковата стрелка. Вложил повече сила, отколкото нежност, Кеш завъртя в посока обратна на часовниковата стрелка, повличайки ръцете на Марая. Кръговете, които правеше, не бяха толкова гладки, колкото обикновено, но се оказаха много по-добри от постиженията и преди малко. Проблемът бе, че, както бяха застанали, Кеш не можеше да не вдишва нежната първична женска миризма на Марая. Не можеше и да не усеща топлината и чак до коленете си. Ако продължаваше да е толкова близо до нея, щяха да последват не едно и две неволни докосвания, които той не можеше или не искаше да предотврати. Но пък допирът до нея бе толкова сладък, че Кеш не можеше да се насили да спре веднага. Продължи да стои до нея още няколко мъчителни минути, за да я научи добре как се промива златоносен пясък, като през всичкото това време изпитваше границите на самообладанието си. Това е, заяви рязко той. Пусна ръцете на Марая и отстъпи назад. Справеш се значително по-добре. Отивам да наловя риба. Само, че колко вода трябва да сипя в тигана. Обърна се тя към бързо отдалечаващия се кеш. Колкото ще успееш да задържиш, без да я разлееш. А колко чакал? Отговор не последва. Кеш бе навлязал във върбовата гора и вече не се виждаше. Кеш. До марая долетя единствено съскането на вятъра. Погледна празното подобие на тиган и въздъхна. И така, тиганче, сега сме само ти и аз. По-добрият ще победи. Отначало Марая се опита да повтори движенията на кеш и клекна над потока, докато промиваше. От неестественото положение краката и скоро започнаха да негодуват. Опита да коленичи. Както Кеш каза, да коленичи се оказа много по-удобно, но единствено заради гъстите туфи трева. Едва ли щеше да издържи дълго коленичила върху чекъл. Редуваше позата, тук лечеше, тук коленичеше и се насили да накара водата да се завърта в правилни кръгове. Ставаше все по-добра и загребваше и повече вода. Докато работеше слънчевите лъчи, танцуваха в потока, разпращаха сребърни искри от водата и топлеха земята. Марая търпеливо изпробваше техниката, на която я е бе научил Кеш и увеличаваше количеството вода Помалко. Колкото повече вода загребваше, толкова по-голяма бе възможността да се олее с някое по-енергично завъртане на тигана. До този момент бе успявала при грешки да излива водата в потока, но се съмняваше, че късметът и скоро ще я изостави. Тъкмо, когато се поздравяваше, че се е научила как да промива пясъка, без происшествия, едно невнимателно движение запрати ледено студена вода в гърдите й. Тя изписка тихо и отскочи автоматично назад, бършики ризата на кеши и дънките си. Това не й помогна да опази дрехите си сухи, но тя не се притесни особено. Щом шокът премина, водата й се стори доста ободряваща. Освен онази, която се бе вмъкнала в дясната обувка и жвакаше. Марая изрита обувките и чорапите и се наслади на затоплената от слънцето трева. Отново приседна на пети и загреба вода тък му понечи да завърти водата и усети, че вече не е сама. Завъртя се назад и се оля цялата. Започна да бърше раздразнено капките, разтреперана от допира на ледените капки. Усмихна се към Кеш, готова да признае поражението си. Той стоеше на една ръка, разстояние и наблюдаваше през полуспуснати клепачи. Напрежението му бе очевидно. Кеш, какво има? И аз се канех да те попитам същото. Защо? изпищя. А, това ли? Марая посочи гърдите си, където водата бе потъмнила бархетната риза и тя изглеждаше почти черна. Сгафих. Виждам. Кеш виждаше много повече. Мократа му риза бе залепнала към тялото на Марая и не успяваше да прикрие очертанието на гърдите и по-скоро ги подчертаваше. Ледената вода бе превърнала зърната и в твърди камъчета, които изпъкваха при всеки повей на вятъра младата жена потръпна отново, неспособна да откъсне очи от кеш. Трябва да се върнеш в бараката, за да се преоблечеш. Студено ти е, не бих казала. Ризата е мокра, но мога да се справя с нея, без да се връщам чак до бараката. Докато Марая говореше, ръцете й несъзнателно развързаха възела на ризата. Вече бе разкопчала и две от копчетата, когато той стисна ръцете й, едва сдържайки силата си. Какво по дяволите си въобразяваш, че правиш? Попита той. Давам възможност на Банския да докаже, че както твърди рекламата, не капе и съхне бързо. Кеш се вгледа в топазените очи на Марая, почувства гладката и кожа до своята и единственото, за което можеше да мисли, бе колко лесно може да свали дрехите и да открие дали женствените извивки, които будеха желанието в него, са наистина толкова примамливи, колкото му се струваше. Бански ли? попита грубо той. Под дрехите си имаш бански. Марая кимна, защото не можеше да говори заради внезапно обхваналото я напрежение. Напрежение, което бе забелязала и в тялото на Кеш. Штракването на новото разкопчано копче и се стори шумно в тишината наоколо, както и тихият и приглушен вик. Ръцете на Кеш се свиха и ново копче и штрака. Марая не направи нищо, за да го спре, докато той продължи да сваля ризата. Единствено можеше да се потопи в жаркия плам на очите му, докато копчетата приштракваха едно след друго, а той наблюдаваше как тялото й се показва изпод гънките на собствената му риза. Тънката мокра материя на целия бански бе прилепнала към тялото й и разкриваше всичко. Кеш изпусна шумно дъха си с нещо като стон. Господи, момиче, ти сигурна ли си, че е законно да се носят такива дрешки?» Марая сведе поглед. Високите стегнати гърди бяха подчертани от внезапно облялата е студена вода. И гърдите и зърната, и кръговете около тях бяха подчертани от тънката ластична материя. Тя възкликна очудено и се опита да прикрие гърдите си. Оказа се невъзможно, тъй като ръцете на Кеш изведнъж задържаха нейните в стегната, но нежна хватка. Полупритворените му очи се спряха на гърдите й, а той още не бе сигурен дали ще успее да се възпре да я докосне но не можеше да си откаже удоволствието да я гледа. Все още не. Тя бе прекалено възбуждаща, за да й обърне гръб. Нямаше нито предупреждение, нито изненада, когато ръцете на Кеши я пуснаха, за да свали мократа риза от тръпнещото й тяло. Топли твърди длани се спуснаха на ключиците й. Дълги мъжки пръсти погалиха челюста, брадичката, извивката на врата, тръпчинката на гърлото и нежните мускули по ръцете й, докато стигнаха чак до китките, Марая твърде късно усети, че през рамките на Банския са последвали движението на мъжките длани и са оголили гърдите и за жадния му поглед. Съвършена си, каза дрезгаво той и затвори очи, все едно, че изпитваше разкъсваща болка. Невероятна и съвършена. Кеш, промълви Марая. Той отвори очи. От тях бликна желание, ярост и някаква дива сила. Гласът му прозвуча по същия начин. Напрегнат до скъсване. Само една дума, мила. Нищо повече. Искам да си сигурна в това, което ще ми кажеш. Марая си пое дълбока, накъсана глътка въздух и вдигна поглед към мъжа, когато обичаше. Да, прошепна тя. Десета глава. Кеш не отговори, наведе се и по ерозовото зърно в уста. Ласката му разпрати огнени езици из цялото тяло на Марая. Дъхът излезе с подавен вик на удоволствие, който се повтори, когато усети коприненото докосване на езика му по кожата си. Топлите ръце на Кеш обвиха кръста й, следвайки извивките с невероятна чувственост, докато устата му подръпваше гърдата. Докато Марая се наслаждаваше на изумителния огън, плъзнал из тялото й, ръцете на Кеш се преместиха. След броени секунди дънките й бяха разкопчани – а дългите силни пръсти на мъжа смъкнаха мокрия плат от тънката като паежи на материя на Банския, за да потърсят скритата топлина между бедрата й, да я открият и да я погалят със същите ритмични ласки, с които устните му си играеха с гърдата й. От двойната атака коленете на Марая омекнаха и я принудиха да се притисне към ръката на Кеш, за да не изгуби равновесие. Топлата нежност на мускулестите ръце на мъжа я изуми. Тя сякаш подчертаваше прикритата му физическа сила, която опозна, щом той я повдигна с една ръка, а с другата нетърпеливо смъкна дънките, за да остане разделен от тялото и единствено от тънкия бански. Кеш прошепна Марая, неспособна да спре треперенето на гласа си, когато сладката възбуда прерасна в неувереност. Единственият му отговор бе да я завърти, за да я положи на обляната от слънцето трева. Жадно пое устните й и притисна краката й под тежкото си дясно бедро, за да я задържи отпусната, докато пръстите му проучваха зърната й, а езикът му властно покоряваше нейния. Марая не можеше да говори, успяваше само да диша и нямаше представа как да откликва на настойчивите ласки на Кеш. След няколко минути се отпусна неподвижно под силното му тяло и се постара да не заплаче. Оказа се, че това не е по силите когато Кеш откъсна устни от нейните и започна да проправя пътека от целувки до ухото й, усети вкуса на сълзите. «Какво по дяволите?» – попита той. Изпълнен с подчуда, Кеш се надигна и се взря в очите на Марая. Изглеждаха огромни на пребледнялата кожа и неестествено тъмни. Каквото и да бе казала преди няколко минути, сега бе повече от ясно, че не го желая. «Какви игрички ми играеш?» – попита раздразнено той. Ако не искаш секс, защо по дяволите каза да? Устните на младата жена се разтрепериха, но думи така и не излязоха. Вече не знаеше какво да каже, какво да направи. Сълзите потекоха отново, когато самообладанието изчезна. Кеш изруга. Ти си само една малка подкокоросница, обаче игричката ти нещо не се получи. С груба дума на пълно отвращение, Кеш се превъртя на страни, за да обърне гръб на Марая – тъй като си нямаше доверие и не смееше да я погледне. Ако не беше толкова болезнено възбуден, щеше да се изправи и да се отдалечи. Но сега искаше да изчака огнените искри пред очите му да отшумят. Беше изпълнен с омраза към самия себе си, защото се бе оставил да бъде напълно покорен от една жена. Отново, не съм под кокоросница, каза Марая, след като цяла минута се стара да овладее сълзите. На-на, не съм казала не. Не беше и нужно изръмжа Кеш. Тялото ти го показа повече от ясно. Последва дълго мълчание, а сетне дълбоката въздишка на Марая и страхлив въпрос. А как трябваше да откликна? Кеш започна да ругае диво, след това се спря, сякаш бе стъпил на твърда почва. Но ненадейно открил, че под краката му има единствено въздух. Обърна се към Марая и я погледна, неспособен да повярва, че чутото е истина. Какво каза? Попита той. Как да откликна? Повтори с неуверен глас тя. Дори не можех да помръдна. Какво искаше да направя? Кеш отвори широко очи, а след това ги стисна здраво. Някакво необичайно изражение премина по лицето му, а след това отново наложи обичайната безизразна маска. Ти някога имала ли си любовник? Попита спокойно той. Не, прошепна тя. Никого не съм желала, докато не се появи ти. Извърна лице от Кеш, защото не можеше повече да понася гнева и презрението му. Очите й се затвориха, а крайчетата на устата й се извиха надолу. Сега ми се иска да съм спала поне с 100 мъже. Тогава щях да знам как да ти осигуря това, което искаш. Кеш изрече нещо стряскащо, но думите този път се отнасяха за него, не за Марая. Мрачно премести поглед от стройното и полуголо тяло към разпилените наоколо дрехи, които за малко не разкъса. Спомни си собствения си неудържим глад, ръцете си върху гърдите и, и между краката й и нетърпението, с което само една опитна и много възбудена жена би могла да се справи. Марая не бе нито много опитна, нито много възбудена. Грешката е моя, скъпа, ти нямаш вина, каза тихо Кеш. Свали си ризата и я наметна върху Марая, също като чершав, а след това нежно я пое на ръце. Желаяхте толкова много, че просто не можех да се владея. Това е жалко извинение, но няма какво друго да кажа. А уж съм живял достатъчно години, за да знам какво правя. Марая го погледна с несигурни златни очи. Не се страхувай, каза той и я е целуна по челото. Едната му ръка се плъзна по гърба и бавно и ласкаво. Всичко е наред, мила. Няма да се случи отново. Приятната ненатрапчива прегръдка на Кеш подейства на младата жена като балсам. С дълбока въздишка тя отпусна глава на гърдите му. Когато се помръдна леко, установи, че гъстите му къдрави косъмчета са доста интригуващи. Потри бузата си, за да види какво ще почувства. Беше приятно и тя се сгуши още по-близо. Не се страхувах. Прошепна след малко тя. Кеш издаде някакъв въпросителен звук, разкривайки на Марая, че не е чул тихите й думи. Не се страхувах от теб. Каза Марая, и наведе назад глава, за да срещне погледа на Кеш. Просто всичко се случваше толкова бързо, а ми се искаше да правя същото, което правиш и ти, но не знаех как. Успокояващите ласки на ръцете на Кеш замряха, а след това отново продължиха, докато осмисляше казаното. Това, че си девствена, не означава, че си неопитна в сексуално отношение. Обади се след малко той. Но ти си и двете, нали? И девствена, и неопитна. Няма такова нещо като опитна в сексуално отношение девственица. Измърмори Марая до гърдите му. Той тихо се размя. Не бъди толкова сигурна, скъпа. Бившата ми съпруга беше девствена, но ми разкопча панталона и не свали ръце от мен още на първата ни среща. Марая издаде някакъв неопределен звук, с който, все едно, че бе казала. Девствена друг път. Я повтори. Помоли Кеш усмихна се и вдигна лицето на Марая към своето. Тя поклати глава и извърна поглед, за да не срещне очите му. Той се засмя тихо и се наведе над устните й. Докосна ги веднъж, втори път, а сетне отново и отново. Толкова нежно, че нейните устни се устремиха в търсене на целувка, която не бе толкова дразнеща. Стори се, че той е готов да последва желанието й, изви се малко настрани, а в последния момент проследи горната и с език. Чувствената ласка я накара леко да извика. Кеш бавно вдигна глава, пое си бавно дъх и отново притисна бузата на Марая към гърдите си. Тя въздъхна накъсано и се сгуши. Ръцете й колебливо започнаха да го огалят, следвайки бавния ритъм на дланите му. Под копринените косъмчета гърдите му бяха горещи, а мускулите се движеха плавно. Тя затвори очи, за да поеме силата им с ръце, възхитена както от копринените косъмчета, така и от гладката му кожа, наслаждавайки се на топлото му стегнато тяло. Когато ръцете й се плъзнаха към кръста му и понечеха да разкопчаят дънките, той изпусна дъха си шумно и изненадано. «Ще ти бъде ли приятно, ако те докосвам целия?» Попита предпазливо тя. Тръпка на очакване и желание разтърси кеш и гласът му стана по-груп. И още как? Много бих искал. Само добави той и улови и двете й ръце в своята, за да й попречи да помръдва, ако и на теб ти е приятно. Има един единствен начин да открием, сподобен на стон звук. Кеш привлече дланите на Марая към устните си. Нека почакаме, предложи той и нежно захапа пръстите й. Има други неща, които повече ще ти харесат като начало. Какво, например? Например, да ме целунеш. Кеш се наведе над устните на Марая и докосна центъра на горната с върха на езика си. А сетне се отдръпна, докосна я отново и отново. Бавните възбуждащи движения скоро накараха Марая да се размърда нетърпеливо в ръцете му в опит да плени неговите устни. Не успя, опита отново, докато от гърлото й не се изтръгна стон на негодование и тя не улови главата му в длани. Хладната копринено мека брада на кеш бе толкова различна от топлината и сатенената гладкост на устните му. Разликата толкова я е плени, че тя се опита да се наслади и на двете с бързи докосвания на езика. Когато устните му се отвориха, езикът й докосна само въздух. А веднага след това върхът на езика му откри нейния, докосна го, отдръпна се, докосна и отново избяга. Горещите ласки се задълбочаваха, преластяваха я изкусно, докато тя не се притисна до него в същата жарка прегръдка, която я оплаши преди малко само че този път Марая не бе оплашена. Този път не успяваше да вкуси кеш достатъчно дълбоко, нито пък и бяха достатъчни неговите ласки. Притискаше се в него и изискваше още, омаяна от трептящата чувственост на мига. Когато той се опита да спре целувката, тя издаде звук на несъгласие и лекичко сключи зъби около езика му. С дрезгаво възклицание мъжът прие преластителната и настойчивост и поде нова игра, Захапвайки устните й езика й, проучвайки горещата непрогледност на тайните места в устата й, докато не я завладя напълно. Кеш бавно извима рая така, че тя отново остана по гръб. Когато се отпусна на меката трева, той се надвеси над нея и леко разтвори краката й, за да й остави време да свикне с тежестта му, докато продължаваше да държи устата й в плен с ритмичните ласки на езика. Марая възкликна тихо и гърлено и се изви към стегнатото тяло на Кеш. Не можеше да си представи какво и стана преди малко, защо тежестта му така е бе оплашила, дори парализирала. Сега усещането на мъжката тежест и се стори невероятна, подлодяваща, възбуждаща. Единствената й цел бе да е колкото е възможно по-близо до него, да заличи смътно доловимата болка в тялото й, което така съвършено пасваше на нейното когато устните на Кеш се спуснаха надолу по кожата й, в стомаха и сяка шлум на огън, изхлипа и се изви към него, обзета от непреодолимото желание отново да усети близването на този огън. Тихото му възклицание бе на страст и едва сдържано желание, същите, които бе забелязал и в нея. С истинско нежелание, до някъде на шега, той отдръпна и тялото, и устните си от нейните, и я освободи от чувствения затвор, който тя не искаше да изостави. Усмихна се и сведе поглед към задачените и топазени очи. Дишаше бързо и накъсано, но това не го интересуваше. Марая дишаше също толкова бързо, колкото и той. Със сигурност можем да кажем, че ти е приятно да ме целуваш, измърмори Кеш. В отговор тя стисна лицето му между дланите си и отново го притегли към себе си. Той избегна докосването с лекота, която й показа, че преди малко е бил неин затворник, единствено по своя съгласие. Пое ръцете й в своите, сплете пръстите им така, че да подразни нежната кожа. Внимателно изви ръката й и раздалечи пръстите й. Очите й се разшириха в отговор на неочакваната чувствена ласка. Кеш се усмихна мрачно и отново се наведе над марая. Искаш ли отново да ме вкусиш? Попита той до устните й. Марая разтвори уста и въздъхна. С върха на езика си проследи усмивката му. Той вдигна глава колкото да забележи поканата в отворените устни, горещи и изпълнени с очакване. Зачуди се дали и останалата част от тялото й ще се отвори за него с такава готовност и дали ще се слее с нея със същата непринуденост и лекота. С приглушено пъшкане, Кеш прие това, което Марая предлагаше. И предложи отново устните си. Бавно издърпа ръцете на марая над главата й, и тя остана протегната под него. Всеки бавен тласък на езика му, всяко докосване на ръцете и всеки дрезгав стон разпалваха нови пламъци в тялото на марая. Тя се движеше бавно, изпълнена с желание, опитвайки се да намали болката в набъбналите си гърди и между бедрата. Когато кеш вдигна глава и сложи край на целувката, тя се почувства празна недовършена, и с ким тя и се опита да го достигне, но ръцете й все още бяха пленени и протегнати над главата й в чувствена забрава. Младата жена отвори очи. Кеш наблюдаваше нетърпеливите жадни движения на тялото й с пламъци в погледа. Ризата, с която я бе покрил, отдавна бе отметната на страни и тя отново бе гола до кръста. Зърната й бяха втвърдени и наситено розови. По едната гърда се забелязваха бледи червени следи, Останали свидетелство от първоначалния му неустоим глад. Споменът за устните на кеш преминаха през марая като огнен полах, напрегнаха тялото й, докато тя не изви отново гръб. Когато забеляза реакцията на кеш и осъзна, че той издържа силата си, тя се изви отново, без да откъсва очи от него и се наслади на жаркия му поглед. Спрял се по облените й от слънцето гърди. Ако продължаваш така, ще реша, че вече си ми простила. Каза той с дълбокия си глас и докосна нежно розовата следа на гърдата й. Прости ли ми, любима? Да! Признанието й прозвуча по-скоро като въздишка. Марая леко се изви и опита да намести гърдата си за допълнителна ласка, но не успя. Кеш продължаваше да държи ръцете й протегнати над главата, стиснал китките й с лявата си ръка, тялото й нежно притиснато от дясната. Обещавам да съм много нежен, ще ми позволиш ли отново да те целуна? Този път тя възкликна в очакване, с желание, което разтърси Кеш. Той се наведе бавно над нея. Езикът му описа малкия розов белег на предишната му страст, а след това я е целуна толкова нежно, че тя потръпна. Извинявай, прошепна той и отново целуна белега. Не исках да те нараня. Не си ме наранил, просто ме очуди, каза Марая и помръдна неспокойно, жадна да почувства мъчението на устните му. Знам, че няма да ме нараниш. А и аз, на мен ми хареса. Кеш, моля те. На Кеш му се искаше да признае пред Марая, как му въздействат доверието и чувствените й му оби, но страста безграбчила гърлото му и той не можеше да продума. Изключително нежно пое връхчето на едната гърда между зъбите си, а сетне и на другата. Този път, тя извитяло без да мисли и от гърлото й се отрони стон на удоволствие, когато подръпна зърното и го превърна в штръкнало връхче. Когато я освободи, тя бе готова да недоволства, но щом той обърна внимание на другата гърда, тя въздъхна и извика от страст. Марая така и не разбра кога кеше пуснал китките й. Усещаше единствено, че топлината на кожата му дава великолепно усещане на дланите й, че усеща стегнатите му мускули като наркотик. Ласките му не изтигаха. Той не бе достатъчно близо. Силна мускулеста ръка се спусна от гърдите на Марая към бедрата и после се върна отново. А устата му се играеше с твърдото зърно и на нея и се искаше да извика. Дългите му пръсти се пъхнаха под тънкия бански и леко притиснаха корема й, насладиха се на стегнатите мускули и на приятната топлина. Бавно, неумолимо и неусетно ръката му се спусна надолу, докато най-сетне достигна гъстите копринени косъмчета, покрили женствеността й. Когато усети, че сам не издържа повече, се плъзна надолу, за да открие и докосне една различна, по-жарка мекота. Марая отвори очи и изхлипа, а сетне прошепна името на Кеш. Спокойно, скъпа. Не те заболяна ли? Не. Просто. Марая отново си поеряско дъх, когато усети новата ласка. Толкова е. Нов стон, последван от трепет, разтърсила я е цялата. Тя погледна Кеш с широко отворени очи, питащи очи и откри, че той наблюдава бавните извивки на полуоблеченото й тяло, докато я гали интимно. В този момент тя усети как кожата й започва да пари, обзета едновременно от неловкост и желание. Когато ръката му се плъзна между краката й, тя изхлипа в знак на протест. Само след секунда тънкият бански бе смъкнат по краката, докато тя остана чисто гола. Полупритворените очи на Кеш поглъщаха жадно тайните, които бе разкрил, и тя бе подхваната от нов прилив на смущение и страст. Гледаше я така, сякаш за пръв път виждаше гола жена. Колко си красива! Прошепна той, разтърсен и безкрайно възбуден от гладкото знойно тяло на Марая. Прокара едрата си длан от устните чак до коленете, докосвайки я с страхопочитание, Наслаждавайки се на контраста между порозовелите и зърна и бледите гърди. Меките черни косъмчета също го очароваха. Отново и отново ги докосваше, нетърпелив да усети обещаното от тях удоволствие, докосвайки леко медената мекота, скрита зад тях. Тръпнеща от несигурност и възбуда, марая наблюдаваше как кеш се наслаждава на тялото и бавни докосвания. Потъмнелите му я приласкаваха, нежните ласки на пръстите му и даваха увереност горещата ръка, докосваща тайните на тялото й, я караше да се изчервява. Кеш? Повика го тя с едва доловим шепот. Ако те смущавам, каза той, без да вдига поглед. Затвори очи. Но не ме карай и аз да затварям моите. Никога не съм докосвал жена, дори наполовина толкова красива. Ако не беше девствена, щях да правя с теб неща, от които би се изчервила чак до пръстите на краката. Вече съм се изчервила чак до пръстите на краката. Призна тя. Ленива усмивка бе единственият отговор на кеш. Обаче ти харесва, нали? Кокълчетата му отново докоснаха тъмните косъмчета и отговорът ти бе накъсана въздишка на удоволствие. Добре, прошепна той и се наведе да целуне нежно устните й, а след това се надигна отново, за да я наблюдава. И на мен ми е приятно. Има още нещо, което знам, че ще ми достави удоволствие. Мисля, че и на теб. Пръстите му погалиха бедрата й, плъзнаха се надолу и нагоре между коленете и тя потръпна. Наблюдаваше я и се усмихваше, докато галеше меката вътрешна страна на бедрата и леко ги разтваряше. Когато усети, че тя не му позволява да ги раздели повече, той се наведе и я целуна сладко, нежно и дълбоко. Ритмичните тласъци на езика му я възбуждаха, както и устните му, спрели се от деве на зърната й. Скоро Марая затвори очи и усети как тръпне от наслада. Забрави, че е гола, че той я е гледа. Забрави несигурността си, силата му. Забрави да пази нежната плът между краката си. С тон се изви назад, за да успее поне от части да се освободи от спиралата. Стегнала се в тялото й. Следващия път, когато Марая се изви, за да достигне Кеш от непокътнатата мекота, избликна топлина. В този момент Кеш продължи да я гали отвътре, опитвайки от двете й, вмъквайки се все по-дълбоко, докато не можеше да продължи. Младата жена издаде приглушен звук, който можеше да бъде както от удоволствие, така и от болка. Преди Кеш да я попита, само сети как тялото й се разтапя около пръстите му. Мигновеният й ответ за малко не го накара да загуби самообладание. Сдрезга в стон на мъжко желание, той потърси устните й, откри завладя ги с ритъма на тласък и оттегляне. Тя пое неговите, а пръстите й се плъзнаха в косата му, по гърдите, по гърба, подивели от желанието, избликнало отвътре. Когато той най-сетне откъсна устни от нея в мъчителен опит да се овладее, ногтите й се впиха недоволно в раменете му. Кеш не се оплака, искаше да му се отдаде цялата и продължи снежните ласки в женската мекота, като същевременно потриваше влажната пъпка, която бе набъбнала от възбуда. Виковете на Марая зачестиха и сякаш го заливаха с огън, възбуждаха го до полуда, но той все още изчакваше. Ръцете му си играеха с женствеността и нещо толкова ново за него, колкото и за нея. Всяка ласка молба от течен план. Най-сетне кеш усети, че повече не може да изтърпи чувственото мъчение. Стори му се почти невъзможно да се откъсне от мекотата на Марая, но го стори. Връзките на бутушите му се сториха груби и чужди след коприненото съвършенство на възбуденото й тяло. Смъкна бутушите и чорапите с грубо нетърпение, обзета единствено от желанието да е в нея. Потръпващ от потиснатото желание, той държеше в плен обзелата го страст. «Така! Винаги ли е така?» попита Марая, златните й очи впити в кеш. «Не знам!» отвърна той и посегна към колана, очите му потъмнели от желание. Но смятам да открия. Очите на Марая се разшиха още повече, докато мъжът се събличаше, и когато се обърна към нея. Възхищението й се превърна в несигурност, докато местеше поглед от мускулистото му тяло към огромната възбуда. Побърза отново да срещне очите му. Ако беше толкова зле, колкото си мислиш. Обясни дрезгаво кеш и привлече тялото й близо до своето. Човешката раса отдавна да е изчезнала. Усмивката на младата жена проблесна за миг. Но тя не се отдръпна. Когато Кеш прокара едната й ръка по гърдите си, тя въздъхна дълбоко и затвори очи, наслаждавайки се на новото усещане. Върховете на пръстите й драснаха едното плоско зърно и го превърнаха в малко камъче от желание. Фактът, че телата им, им имаха нещо общо под привидните непреодолими различия, я успокои и заинтригува. Захапа и другото зърно. Кратко докосване с езика превърна и него в малка стегната пъпка. На теб ти харесва, прошепна тя, доволна от откритието си. Звук подобен и на смях, и на стон бе единственият отговор на Кеш. Когато ръката й се плъзна по тялото му, дъхът замря в гърлото му и го остави безмълвен. Сякаш тялото му се разкъсваше, докато тя, макар и колебливо, докосваше плътните косми под талията. Дългите му пръсти обвиха кръста й и смъкнаха дланта й към пулсиращата плът, за да я задържат там, докато бедрата му се движеха, обзети от неописуемо удоволствие. Тя издаде странен звук, изумена от желанието му. Той рязко я пусна от страх да не я шокира. Марая не отмести ръка. Пръстите й се свиха около кеш, плъзнаха се и продължиха търсенето на нещо ново и неочаквано, докато той не усети, че е на ръба. Когато докосна влажната главичка, възкликна от почуда. Нямаше да го възбуди повече, дори ако бе свела устни, за да го поеме в уста. Кеш простена дрезгаво и стисна зъби, усетил, че желанието се е събрало на спирала в тялото му и копнее за освобождение. С разтреперани пръсти вдигна ръката на Марая към устните си и я захапа по основата на дланта, изтръгвайки стон на желание от нея. Ръката му отново пробягна по тялото й и тя потръпна. Когато стигна между бедрата, я докосна леко, а тя се изви, готова да му се отдаде. Внимателно се отпусна между бедрата й. И ги разтвори още повече, за да направи място за едрото си тяло. Тя бе влажна, гореща и изпълнена с обещания за невероятно удоволствие. Навлезе в нея, за да опита обещаното, наслаждавайки се на тръпнещия сатен на платай, обгърнала го изцяло. Кеш, той се насили да спре. В гласа му се криеше болката от прекъсването. Заболяли те? Не. Просто. Марая замлъкна. Аз. Дори когато ногтите й набраздиха кожата му, той усети страстното свиване и отпускане на тялото й. Топлата влага на възбудата й си проправеше път към него, но това не бе достатъчно. Умишлено пъхна ръка между слетите им тела, за да намери центъра на тази възбуда. Устните му се спряха на врата й и лекичко я захапаха. Огън и изненада прерязаха Марая, а сет не остана само огънят да вилнее в тялото й, да я изпълва също като кеш до край да я притежава и променя. Златните очи на младата жена се отвориха с разбиране и желание. Имаш чувството, че си хем в рая, хем в ада, каза Кеш, гласът му напрегнат от страст. Това е всичко, което един мъж може да си пожелае. Марая се опита да заговори, но не се сещаше за думи, които да опишат будещата удоволствие болка от този рай и яд. Затвори очи и помести бедра с едно гладко жадно движение, галейки кеш както той нея. Прониза я невероятно удоволствие, потиквайки я да изпита всичко отново и отново, но в този момент усети, че гори, че никога няма да е достатъчно. Изви се диво в ръцете му. «Марая!» – прошепна дрезгаво той. «Мила, спри! Нямаш представа какво ми причиняваш!» «Аз!» – гласът му пресекна, когато пръстите й се впиха в мускулите на бедрата му. Някаква сладост го обзе и го лиши от самоконтрол. Навлезе в мекотата й и я залюля със силата на движението си, давайки й всичко, което тя бе пожелала, а сетне още и още, докато навлизаше все по-дълбоко с тласъци, които ехтяха като ударите на сърцето му. Някъде отдалече Марая долови собствения си глас, който изплака името на Кеш, а седне светът се пръсна и тя нито можеше да вижда, нито да чува, разкъсвана от неподозирано удоволствие, тръпнеща, дива, завладяна от нещо непознато, нероденото още удоволствие, разкъсващо я е отвътре. В един мъчителен момент Кеш се отдръпна от Марая, погледна я и усети дивото и желание също както усещаше своето. Марая, погледни ме, погледни ме. Тя отвори очи, погледна Кеш и видя собствения си образ – отразен в очите му, лице изкривено от раздиращо удоволствие, но и болка. Помогни ми, прошепна тя. С дрезгав вик Кеш навлезе още по-дълбоко и сля телата им с тръпката на освобождаването. Тялото и също потръпна, обзето от пулсиращо удоволствие толкова силно, че й се стори, че всеки миг ще умре. Притисна се в Кеш, за да го задържи в себе си и изплака, когато златният огън я е погълна. Кеш слушаше виковете на Марая, Оставила се на удоволствието, настъпило едновременно с неговото. Страстта отново се събра в него. Една първична сила, прекалено властна, за да й се противопостави. Притисна я към себе си. Излязе се в нея отново и отново, докато не знаеше кое е начало и край, обгърнат от Марая и златната ярост на взаимното освобождение.